11 януари е, часът е 6. Аз съм Кристина Христова и ви казвам добро утро. Благодаря ви, че и днес започваме деня си заедно. В студио 3 на БНТ съм и с Румен Йовчев, Владимир Ковачев и Иво Бързаков. Останете с нас до 9. Заедно с редактора на предаването днес, Васил Детелинов, сме ви приготвили много интересни теми, които ще коментираме в студиото. Тук ще бъдат академик Богдан Петрунов, адвоката по медицинско право Мария Петрова и здравният специалист Аркадий Шарков. Към тях и останалите ни гости може да задавате въпросите на нашата фейсбук страница. Какво още сме ви приготвили днес, ще ви кажем след малко, но сега Румен ще ни каже акцентите в новините. Здравей, Румен! Добро утро! Опасно време в цялата страна, жълт код, след малко подробностите, разбира се, от Влади, да ни му взимам информацията, но най-опасно всяка ще... така или иначе, това ще бъде водеща тема и при нас. Иначе следим ситуацията с коронавируса, отново много по-голям брой оздравели, отколкото новозаразени. Демократите в Америка са готови с импичмент за Доналд Тръмп. Подробностите след малко в новините. Доколкото е свързано това с времето и свлачещата, които напоследък се случат, ще проследим как и защо се случи пък онова свлачеще по пътя за Рилския манастир, кога пътя отново ще бъде отворен и изобщо как се е случил там ремонта, малко по-късно. Но така иначе казахме днес, че е много важно да следим каква ще бъде прогнозата за времето. Ако сега ви се налага да пътувате рано сутринта, бъдете внимателни, Влади, защо? Добро утро. Като за начало заради валежите, мисля, че е достатъчно добра причина. Освен това, в близките часове е възможно да се образуват и поледици. Днес иначе ще остане все така дъждовно с валежи и от дъжд, и от сняг. Жълт код в цялата страна, освен в южните и югоизточните райони, където е оранжев, втора степен, до 60 литра на квадратен метър на места се очакват валежи, а в северо-западна България ще продължи да се натрупва снежна покривка. Така че... малко още ще ни кажеш подробности, бъдете внимателни. Малко да Петрохан е затворен. Айде, за да има нещо по-различно. Иво, ти някакви впечатления ще споделиш и за времето ли направо към спорта? Ами, времето в Испания е много лошо. В крайна сметка трябваше да говорим за това. Реал Мадрид едва ми излетя за Памплона, където се проведе матч с Осасуна, но това ще случи в съботния ден. В крайна сметка няма да говорим за това. Ще говорим за представянето на Ювентус в серия, за победата над Сасуоло и, разбира се, постижението на Кристиано Роналдо, който, въпреки че другия месец ще стане на 36 години, продължава да покорява футболни върхове. Така започва деня днес. Вижте и първата за деня новини. А сега останете и с нас. Вижте какво сме приготвили в предаването. Нарушен ли е планът за вакцинация, след като общински съветници в Сандански се имунизираха срещу коронавируса преди медиците на първа линия? Има ли разлика в ваксините срещу COVID-19? Експертен коментар от академик Богдан Петрунов. Кога ще бъде отворен пътя до Рилския манастир, след като скали блокираха отсечката, чийто ремонт приключи скоро? Директно от село Казанка. Защо хората там вече няколко години пият вода от бидон в центъра на селото? Какъв белег в историята на щатите оставя штурмът в Капитолия? Влади, ще започнем с една новина, която ще проследим и днес в нашето предаване с гледните точки, които успяхме да съберем, понеже много от хората отказаха за сега някакви коментари. Става дума за нарушение ред за вакцинация в Сандански. Категорично може да се каже, че редът за вакцинация на българските граждани е бил нарушен в Сандански. Това е установила проверка, която беше разпоредена от здравния министър, професор Костадин Ангелов. Информацията за резултатите съобщи самия той в официалния си фейсбук профил. Утре ще бъдат взети обяснения от отговорните за вакцинирането в Сандански лица и институции, съобщи здравният министър. Костадин Ангелов е категоричен, че действията във връзка с вакцинирането на всеки отделен българин са подчинени на ясни и точни правила, разписани в националния план, и няма да допусне институции или отделни лица да ги нарушават. За нарушенията при вакцинирането вчера съобщиха от партия Републиканци за България. И днес не успяхме да открием за коментар председателя на Общински съвет Сандански Николай Шаламандов, шефа на РЗИ Благоевград и директора на болницата. Днес от ГЕРБ Сандански заявиха в декларация, че са категорично против вакцинирането на политически лица. Според Стоян Стоев, на всички общински съветници е предложено да се вакцинират. Имаме информация, че е звъняно, че са прозвънявали и кметовете на кметства да бъдат вакцинирани. Всички наши колеги в Общинския съвет, както и кметовете на кметства, са отказали.
От групата общински съветници на ГЕРБ е вакциниран само един, Петър Додушев, който е действащ учител. Попада в рисковата група, те предстоят на вакцинация и е решил да се вакцина точно по тази причина. Тук фокуса и по-важно за обществото е да се знае каква е организацията, кой е отговорен за този процес да започне по този начин, кой е отговорен за това да се нарушат, да се наруши националния календар на, за вакцинациите. Нали? Тук това е голямия проблем. Очаква се от обясненията на медиците и кметското ръководство и общинските съветници да стане ясно кой е виновен за нарушаване на имунизационния план в Сандански. И вчера продължиха консултациите при президента Румен Радев с извън на парламентарните партии за провеждането на предстоящите парламентарни избори. Чуха се различни предложения. Ето обобщението. Лидер на Републиканци за България Цветан Цветанов обяви, че са готови за вот на 28 март, но по-разумната дата е в средата на април. Това, което е изключително тревожно и както и вие маркирахте, така също и колегите от извънпарламентарните групи, е, че всъщност нямаме законодателна готовност и подзаконова нормативна уредба, която да регламентира провеждането на изборния процес, който да бъде защитен избирателя и да се гарантират конституционните права, за да упражни правото си на глас. Според Цветанов, промените за предстоящия вот трябва да са законодателни. От партията му настояват за осигуряване на онлайн видеонаблюдение на приемането и броенето на бюлетините и гласуване по пощата от чужбина. Искат по двама членове на ЦИК и ОИК да са от извън парламентарни партии. Предлагат и ротация на областните шефове на МВР по време на предизборната кампания, особено в ромските махали, с цел да се избегнат зависимости. Президентът отговори на част от тези предложения. Явно, че електронно гласуване не може да стане за тези избори категорично, но утвърдени методи в други държави по пощата е напълно възможно. Разбира се, при една сериозна мобилизация и на законодателната власт, и на изпълнителната власт, както и видеонаблюдение в реално време на броене на бюлетините и на попълване на протоколите и накачване на протоколите в обща информационна платформа. Цел намаляване на всякакви възможности за манипулация на изборния процес. Републиканци за България настояват и за равнопоставеност в участието на всички партии по БНТ и БНР. Според мен трябва да бъдат направени първо промените в частта от изборния кодекс, която регламентира участието в медиите, а след това да се проведат много сериозни консултации между политическите партии заедно с ръководствата на обществените медии, на БНР и на Българската национална телевизия. От АБВ пък смята, че изборите е най-добре да бъдат в средата на май, за да има повече време за подготовка заради пандемията. И може би доброто решение е стартиране на изборния процес на 15 май сутринта в 7, прекратяване временно вечерта в 19, подновяване на изборния процес на другата сутрин в 7, прекратяване, окончателно приключване на изборния процес на обяд в 12, което ще даде възможност в светлата част на деня да приключи работата на секционните, на районните, преди това на общинските избирателни комисии. АБВ настоя и за задължително 24-часово онлайн видеонаблюдение на целия изборен процес в удължение изборен ден. Темата за машинното гласуване беше акцент в срещата с партия МИР. Задължителното вкарване на машинното гласуване в изборния процес ще намали категорично фалшификациите, манипулациите и ще даде възможност за провеждането на честни избори в страната. От следващата седмица тук на Дондуков 2 продължават с парламентарно представените политически сили. Управляващите имат готов законопроект, който ще даде възможност да гласуват хората, които са под карантина или настанени в болница в изборния ден, обяви в предаването на БНР неделя 150 председателя на парламентарната група на ГЕРБ Даниела Дариткова. Тя заяви, че разговорите в тази посока ще продължат и смята, че ще бъде постигнат консенсус между партиите в Народното събрание. От ГЕРБ са поискали информация за начините, по които са проведени изборите в други европейски държави по време на COVID-кризата. Целта им е да проведат коректно организирани и честни избори в страната. Ние сме готови да изпълним всички законови ангажименти, сме го показали. Имаме готов законопроект, който да даде възможност за гласуване на лицата, които са поставени под карантина или се намират в лечебни заведения за болнична помощ за лечение на COVID.
В предаването Неделя 150 Дариткова отговори и на въпроса дали партия ГЕРБ е готова да влезе в широка коалиция в следващия парламент. Ние винаги сме държали на това да се запазят възможностите за постигане на консенсус, да не се горят всички мостове, дори и с политическите ни опоненти, защото в моменти на криза България има нужда точно от това. Макар че победа и на президентските избори е сред приоритетите на ГЕРБ, темата кой ще е кандидатът и дали е възможно това да бъде Бойко Борисов, все още не е коментирана. Тази тема не е обсъждана в политическа партия ГЕРБ. Ние се готвим за парламентарни избори. По отношение на задочните спорове между премиера и президента, Дариткова заяви, че трябва да се търсят поводи за диалог и съвместна работа, а упреците да бъдат отправени коректно и безпристрастно. Близки на починалото 8-годишно момче в Мездра излязоха на мирен протест пред полицията в града вчера. Задържание по случая съсед на семейството остава в ареста за 72 часа. Задържане за причиняване на смърт по непрепазливост вследствие на неправилно съхранение на оръжие. Роднините на загиналото дете настояват за повече яснота по разследването и продължават да питат защо, ако инцидентът е станал в къщата, безжизненото тяло на детето е било изхвърлено на улицата. Убиват детето вътре, влачат го навън, въпреки че има множество следи и кръв в помещението вътре в тях, след което изкарват на тротуара, разсъблечено, без обувки, без дрехи и така нататък. Какво е това? Аз не мога да разбера какво е това. Според близките, това не може да е станало без намесата на възрастен човек. И именно той трябва да носи отговорност. Това е ангелче. Това е едно дете на 8-9 годинки. Ние искаме справедлив процес. Семейството иска да получи обяснение защо на разпит не са били извикани ключови свидетели, които първи са били на место происшествието. Дядото на детето, който е бивш депутат и лидер на партия Рома, настоя за среща с главния прокурор. Ние сме хора, които спазваме законите на държавата тотално. Винаги спазваме, спазвали сме ги образовани хора, така че ми ще заслужаваме главния прокурор да бъде на место. Бащата на другото дете е задържан за 72 часа. Прокуратурата ще иска постоянен арест. До края на годината цяла България ще бъде покрита с 5G мрежи. В края на миналата година обаче две български общини, първо Балчик, после Мездра, наложиха мораториум върху новото поколение мобилни комуникации заради притесненията на хората там за здравето им. Имат ли основание и какви са ползите от петата генерация безжично разпространение на данни? Вижте в репортажа на Николай Минков. Община Балчик първа забрани за година изграждането на 5G мрежата след подписка от граждани, които имат опасения за здравето си. Първо имаше събрано недоволство в част от гражданството на община Балчик и след като прочетахме малко по темата, наистина няма голяма яснота доколко е опасна или безопасна самата мрежа. Моите колеги от Общинския съвет проявиха така един евтин популизъм, го наричам аз, защото ние не можем да се скрием от прогреса. Ако всички общини около нас има изградена 5G мрежа, а в нашата няма, не знам с какво ще предпазим нашите граждани. В последните дни на 2020 община Мездра също наложи едногодишен мораториум, но с опция да отпадне при конкретни доказателства, че технологията няма да се отрази върху здравето на хората. Не сме против развитието на технологиите и света, но сме за здравето на човека. Най-вече за нас. И ако има хора, които могат да докажат противното, нека го направят. Кметът на Мездра е категоричен, че няма да се съобрази с решението. Нито може да се спре развитието, нито може да се спре прогреса, а и най-вече не ни е в нашите прерогативи. 5G мрежата работи в широк частотен диапазон от 24 до 72 гигахерца. Мобилни оператори твърдят, че технологията е безвредна, тъй като се базира на общоприети световни стандарти за безопасно електромагнитно излъчване. Всички съмнения и страхове от 5G технологиите са неоснователни. Нормите, които са приети в България, са между 40 и 100 пъти по-стриктни от тези, които са приети и са препоръчани от Европейската комисия. В този смисъл ние нямаме никакви съмнения относно безопасността на 5G технологията. Преносът на данни през 5G мрежата може да достигне до 2,2 гигабайта в секунда. От Министерството на транспорта увериха, че 5G мрежите ще се изграждат при спазване на най-високите стандарти за безопасност. Никой не би могъл да си позволи да застраши живота на българските граждани.
Пето поколение мобилни комуникации е един нов стандарт, който дава възможност за повече пренос на данни с по-висока скорост, с много малко за време закъснение и същевременно с голяма степен на сигурност. Очаква се 5G мрежите да дадат тласък на телемедицината, дигитализирането на градовете, изграждането на умни домове, развитието на онлайн обучителна и работна среда, разпространението на интернет до труднодостъпни региони. Това е една голяма възможност за малките общини да си направят собствени смарт пространства, ако не цели смарт общини, които ще направят общините съвсем различно място, ще привлекат нови икономически дейности. До края на годината ние ще имаме разгръщане на поне на 3 от българските мобилни мрежи, на 3 от операторите. Очаква се през 2030 година и 6-то поколение мобилни комуникации. Вчера отбелязахме 24 години от едно паметно събитие. На 10 януари протестиращи штурмуват сградата на Народното събрание и нахлуват в нея. Следва погром, депутатите са евакуирани. Причината – острата политическа криза в страната и нежеланието на управляващата партия да се откаже от властта. Поуките от историята ни припомня Елиана Димитрова. Зимата на 1996-97. Страната ни е в икономически срив. Банки фалират, има зърнена криза, заплатите падат до няколко долара, шири се хиперинфлация. Започват протести срещу правителството на Жан Виденов. Тогава Красимир Премянов е председател на парламентарната група на Демократичната левица. Каква е причината за колапса? Общо състояние на преход, на криза. България още не е член на Европейския съюз. Въздържание за подкрепа от външните фактори и определени проблеми в вътрешно-партийните отношения в БСП. Стефан Софиянски пък е кмет на столицата, издигнат от СДС. Икономиката не вървеше никак, ежедневието на хората ставаше все по-трудно, фалираха се 8 банки, хората загубиха всякаква надежда, че комунистите могат да направят каквото и да е било, и излезаха на улицата. На 21 декември 96-та Жан Виденов подава оставка като председател на БСП и министър-председател. На 8 януари за нов премиер е номиниран Николай Добрев. На 10 януари президентът Желю Желев отказва да даде на БСП мандат за съставяне на ново правителство, а опозицията организира протестно шествие срещу Народното събрание. То завършва с нахлуване в сградата. Тази партия има кадри, които нямат и капка. Правят организирани провокации, предварително замислене. Застанахме на вратата на парламента, опитахме се да спрем хората. В един момент от някъде се хвърли една димна бомба и тогава Краси каза: бягайте. И ни отстъпихме и хората влезаха в парламента. Това не нанесха в интерес на истината големи поражения в парламента. Е, не беше приятно. Запазихме спокойствие, самообладание. Имаше така нотка агресивност, немалка, в тези, които проникнаха в парламента. Имаше момчета от Националната служба за охрана, които бяха много малко, но успяха да спазят всички мерки за гарантиране, нали, живота и сигурността на хората, които са там. И най-важното е, че не се допусна кръв. Полицията и вътрешни войски се намесват. Депутатите са изведени от сградата, демонстрантите са разпръснати с сила, има и ранени. Не бива да се допуска това. Трябва да се търси национално съгласие по основните въпроси на обществото. Това не е ден, с който България трябва да се гордее. Но така или иначе той катализира някакъв път. Път, който води до предсрочни парламентарни избори, спечелени от СДС и валутен борд. Поглед и към случващото се в Съединените щати, арести и обвинения за ключови участници в штурма срещу сградата на Американския конгрес на 6 януари. До момента са повдигнати обвинения на 20 души за престъпления, свързани с штурма на Капитолия, съобщават от прокуратурата на Федерален окръг Колумбия. Сред тях са човек, носил в колата си 11 коктейла Молотов, и Дерик Еванс от парламента на Западна Вирджиния, който е излъчил в интернет влизането си в сградата на Конгреса. Това е само началото, казват от прокуратурата. По-задълбоченото разследване може да продължи до края на годината.
Хора, задържани с оръжие или проявили насилие, са заплашени с до 10 години затвор. Засилва се подкрепата за намерението на демократите да започнат утре процедура за отстраняване на президента Тръмп заради ролята му в безредиците. Доналд Тръмп трябва да си отиде. Веднага. Изменник, който е загубил контрол върху умствените си способности до такава степен, че да започне въстание срещу държавата, не бива да има достъп до ядреното копче. Вицепрезидентът Майк Пенс не е изключил варианта Тръмп да бъде отстранен чрез прилагането на 25-та поправка на Конституцията, твърди източник, цитиран от CNN. Още един съпартиец на президента се изказа срещу него. Мисля, че е най-добре за страната ни президентът да се оттегли възможно най-скоро. Признавам, че това е малко вероятно. Не виждам консенсус за задействане на 25-та поправка и няма време за процедура за отстраняването му. Най-доброто нещо е оставка. 57% от участниците в допитване на Reuters искат Тръмп да бъде отстранен незабавно. Прекъсване за реклама. Останете с нас. Веднага след това ще погледнем и към социалните мрежи заедно. Нарушен ли е планът за вакцинация, след като общински съветници в Сандански се имунизираха срещу коронавируса преди медиците на първа линия? Има ли разлика в ваксините срещу COVID-19? Експертен коментар от академик Богдан Петрунов. Кога ще бъде отворен пътя до Рилския манастир, след като скали блокираха отсечката, чийто ремонт приключи скоро? Директно от село Казанка. Защо хората там вече няколко години пият вода от бидон в центъра на селото? Какъв белег в историята на щатите оставя штурмът в Капитолия? Обещаните минути за преглед на социалните мрежи. Деня започва БНТ, мястото, на което и днес очакваме вашите коментари и въпроси към гостите ни в студиото. Здравеопазване е един от акцентите ни и днес всичко важно за ваксините, ваксинирането и онова, което се очаква в идните дни. Ще разнищим и скандала в Сандански от последните дни. Тече, знаете, там проверка днес ще има обяснения защо и как са се случили някои ваксинации. Така че малко по-късно всички тези теми може да ги видите на нашата Facebook страница и да ги коментирате. И сега именно към нещо, което вече може да покажем и неща, които въобще ви интересуваха в последните дни и продължава и да ни изпращате като сигнали и ние пък да ги проследявам. Николай Тончев публикува и ни изпрати ето тази снимка от летището. В Бургас коментар можем да видим малко по-надолу. Полет от Лондон, Лутън, Бургас. Първо, никакво спазване на социална дистанция и тотално показване на всички разпоредби на правителството. Обяснява как 210 души са били в три автобуса, чакали са 3 часа за попълване на декларация. Дежурните медицински сестри са били възрастни според човека. Той ги е преценил около 70 годишни. И така нататък, целият този разказ според него тотално безхабер от страна на властите, които се държаха недопустимо в дадената ситуация на пандемия и знаем за всички стриктни мерки, които по принцип трябва да се спазват. Да, виждаме от тази снимка, която той ни изпрати, че не може да става дума за нищо. Може би само маски се надяваме, поне че хората има, въпреки че и такива виждаме не се и такива, виждат. Че да, че няма. Има тук в края. Да. Може би са черни за това. Ами това е положението. Нещо, което също ще коментираме и в днешното предаване е цената на водата и качеството на водата в разни населени места. Ние ще бъдем в Старозагорското село Казанка малко по-късно, защото там хората имат проблем. Милена Начева, как хората пият от тази вода и защо се допуска това, пише тя. Ето за това става дума, ще попитаме и ние. Знаете, че в началото на годината бяха въведени нови цени на много места. Цената беше понижена, на други места обаче беше покачена. Какво, Румене? Нищо. Слушаме те и ти се усмихваме.
Добре, аз ще замълча, но наистина... Топах да не се погледнем със сигурност. Цената на водата си е голям... И въобще качеството на водата е голям проблем, така че наистина си заслужава своя коментар. Да. Особено когато хората се питат за какво точно плащат. Затова се събират водата в подобни бидони ли? Дано да не е дъждовно. Без вода нищо не можеш да правиш. Да. На практика е точно така. Знаете, че и на много места, например в Хасково имаше такъв проблем. Сега ние ще бъдем в Казанка. Точно Хасково, аз също като разбрах, че имат проблем с уран във водата, се сетих веднага, асоциация направих аз с Хасково. Да. Но там в този Казан, проблем беше преодолян. В Казанка също, да, има такъв проблем с урана, така че защо в Острозгорско има такъв проблем също? В принцип 21 век едва ли трябва да го коментираме това? Не би трябвало, разбира се, но се случва за съжаление. Така, във втората декада на 21 век. Отбележим. Да. Продължим нататък. Отиваме в Пловдив. Тодор Димов. След повече от половин година ремонти, това е положението. Цял квартал разкопан, пълни шахти с кал. После защо има наводнение и преземни етажи? И по-важно, кой ще поема разходите от щетите след наводненият? Аз не мога да кажа... Опитвам се да се ориентирам къде е този квартал. Не, може би... Ако има някакви коментари... Не е посочено откъде е точно мястото, но виждаме какво е положението на хората. Там, както пишат, след толкова много ремонти, виждате... Офроуд мотописта се осигури хората в квартала. Тук е ясно, да, че се извършват ремонтни дейности, но действително... Не е обезопасено най-малкото. Дори да се извършват, виждаме как е отворено, отворени шахти, дупки... А представям си, тези снимки може би са 8 януари. Сега тези дни, да, след тия дъждове, тук каква, нали, общото... Блато. Да, със сигурност, защото баявали тези дни също в Пловдив. Поне 2 дни така не е спирало. Бавно и напоително. Аз имам въпроси към тебе, после ще ти ги да. Да, така беше. И аз мога да потвърдя, проливни дъждове имаше в Южна България тези дни. И вчера след обед доста трудно се и шофираше. Не, по принцип тя е в цяла България, Валя. Не знам дали знаете. И тук, тук продължава си вали в София. Ние говорим за дъжд. Ние, дъжд, а ние, да, сняг, да, не видяхме в Пловдивско и Старозагорско. Тук сте видели поне сняг тези дни. Чак сняг. Е, чак сняг. Хей, нормално. Да. София. Ето сега, за наводнение става дума. Квартал, да, Беля. Между другото, и аз вчера го видях не специално тази улица, но горе-долу има по принцип. Вероятно, нашите зрители са запознати с литературата на Агата Кристи. Има един персонаж в неговите така книги. Става дума за детектив Пуаро. Той сега в една от книгите така убийство край Нил се казва. Сега ще излиза и филм. Горе-долу, общо взето, пълноводна е тази река. Не колкото Амазонка, но е пълноводна. Може би след време, преди Победа, ако не се лъжи, имаше един момент от предаванията, в който се казваше нивото на река Дунав. Вече, да, ще, да, се казва нивото на Софийските улици, може би. Може би от точно... Белско езеро е кръстено иронично това. Но това не е, това не е само тази улица. Румен Иванов публикува тези снимки. Това не е само тази улица, защото аз вчера бях в Обеля 2 и останах много така озадачен как въобще водата не се оттича на никъде. Тя стои едни големи блата от вода. Езера по-точно, да, с вода. И другото, което ми направи впечатление, че имаше много вода в лява лента на околовръстното шосе. На Люлин. Да, точно така, в лява лента. В дясна, в тази средната лента. А в скоростната, в скоростната лента имаше вода и локви. В средната лента нямаше. За мен е нереално това да се случи, защото караш с 120 км. Отичането е проблем наистина и голям проблем може да се създаде на хората, които и карат и с несъобразена скорост, аквапланинг и прочи. То няма несъобразена скорост. Ти дори, да, с 80 км да караш, ако се създаде аквапланинг, няма как да реагираш. Илиан Илиев, най-главната улица на село Мадам. Нека да чуем какво коментира той. Айде, пуждай. Познаваш, да? Добре, асфалтирана улица, виждаме. И сега, уважаеми, така, зрители, наблюдайте улицата с най-много значи от глава на населението. Забележете какво става. Път с предимство във всякъде си, през 3 метра си път с предимство. Гледайте, гледайте и се наслаждавайте на път с предимство. Това, да, се знае. Седем знака с предимство.
Толкова ли преброи? Ами аз толкова видях. Да, през няколко метра знак с предимство да се знае. Ако някой не е видял, така да затвърди, че е на път с предимство. Представя се хората колко са си изпатили, може би, за да сложат толкова много знаци и да си кажат. Ама тези знаци няма абсолютно никакъв смисъл от тях. Да, за да направя... Тези, които след участък... да завоя, няма абсолютно никакъв смисъл от тях. Път с предимство, сега... Действително много странно. А и преди завоя, може би, трябва да има още един знак, който да показва кой път е с предимство. Защото има разклонение наляво и надясно. Това стои като арт-инсталация. Абсолютно арт-инсталация. Останали малко знаци, може би... Ето, тук ще забележите след този завой. На следващия би трябвало да има на къде продължава пътя с предимство. Макар, че маркировката продължава натам. Да. Но въпреки това трябва да има, може би, такъв знак. А сега и още един знак да сложа. Не, още един знак. Той е съвсем различен. Той е съвсем различен. Да. Ами, да показваме го и с усмивка, разбира се, но имайки предвид и всички нововъведения, които се предлагат и за взимане на шофьорски книжки, нещата, които се променят всеки път в закона, може би трябва да се обръща внимание на тези неща, защото наистина са излишни понякога. Влади, това е може би нещо, което си ни подготвил. Действително. Следват кадри от Мадрид, които между другото са съвсем пресни. Вижте какво се случва там. Това, да, фактически това, което виждаме на кадрите... Затова Реал Мадрид не можаха да излетат. Те не можаха да бият. Стави друго. Това, което виждаме е резултат от обилните снеговалежи, особено в централните райони на Испания в последните няколко дни. Код червено имаше в доста голяма част от централната част от страната. Говори се, че... Много приятна атмосфера. Говори се, че такива снегове не е имало от 71-а година в Испания. И всъщност точно това е най-интересното е реакцията на хората. Тя е много естествена. Вижте как се забавляват. Всички положения е свързано до голяма степен с манталитет. Нали, можеше и да си попсуват малко хората. Ех, това сняг. И в крайна сметка и в двата случая са прави, нали? Обаче в един случай им е весело и готино. Добре, да изчакваме си нашия сняг такъв. Може би следващия сняг пак ще... Нашия няма да е такъв. Години, така, че... Няма да има такъв сняг. Не. Получихме вече допитвания, но за съжаление не планираме. Не, той тук ще се разтопи. Няма да се... Тоест, това, което ще се натрупа... И снега не е даже не като в Западна Европа. И снега не е. Кръга на шегата. Хубава работа му българска. Имаше една такава поговорка. Но, определено според мен, се забавляват хората в Испания. Да, виждаме, че са се намерили приложение различните хора на снега, така че наистина може би с една доста по-положителна гледна точка. Няма пандемия сега. Не, то когато има, както виждаш, това ми направи на мен впечатление, всички са с маски. Да. Така че, виждаш, ето... Те са един друг сега с маски. Ама с маска, точка. С маска си е това. Добре. Ми дайте нещо друго. Хайде нещо друго, да. Или... Еми това е другото видео, което съм ви показвал. Ако искате да го видим, да. Това е кратко. Човек в жапката ли ще ми показва първо? О май гад! Вижте много... Доста близко са го хванали. Това са такива ловци на торнадота. Те обикалят дълго време, нали, изучават условията какви са, откъде ще мине торнадото, къде се очаква да... за да могат да хванат най-добрия възможен кадър и тук наистина минават доста близко. И точно това тук се и замислих, представете си да се случваха и при нас такива неща. За нас това е толкова екзотично и непознато. Торнадо, брат, че при нас са дубките, дето са рекичките. Точно така че добре сме си. Но, Влади, когато беше бурния вятър преди седмица или две, аз видях торнадо само че от отпадъци, нейлонови турбички и всякакви такива, които се завихряха и бяха също доста балканско атрактивни. Торнадо. Балканско торнадо, да. Пак с насмешка го казвам, но си е проблем. Ами, добре. Тук малко да се посмеем, разбира се, с намигване. Когато мъжете мислят, че могат да направят нещо добро, нека да наблюдаваме внимателно. Помоли жена си да смени, да й покаже как се прави. И сега, ето, майстора си е майстор. Старо клипче, но така е някак си да предизвика усмивки. Добре, но и жената запази спокойствие и не му се скара. И за какво да му се кара? Ами... малко поизмърси.
Може би създаде някакви грижи допълнителни. Но го направи със стил. Между другото има такова предизвикателство в социалните мрежи, когато заставате двамата с твоя приятел или приятелка и в случая ви задават въпроси, когато един е, да кажем, въпросът е свързан с това кой е по-добър в математиката. И удреш му главата в едно брашно, реално на по-слабия. Аха. На тези отговори е доста интересно така. Айде, покажи ни. Искаме и сега да видим. Ето, ние с теб трябва да трябва. Ето как ядат в това семейство. Леко го ядоса, както се казва. Леки го. Леко, да, леко го ядоса. И на него му предлага злокоче, злокоче. Пилешко. Добре. Внимавайте как си играете, просто защото... И това е към тези, които се движат с несъобразена скорост. Едно клипче, което ми попадна вчера в социалните мрежи. Нека да наблюдаваме внимателно. Яко бре, яко бре и се замина, не знам какво означава. Ето виж сега какъв ще бъде. А в Англия? Не. Просто е спрял движението пред него, това е на магистрален път. Той, забележете, той дори включи ръчната, само с, все пак с намерението да спре, но въпреки това не успя и се удари. Някак си вчера пътувайки по магистралата... И ти вчера си пътувала, така че знаеш какво е несъобразена скорост. Трябва много да се внимава, тъй като видимостта е много така намалена в това време. И това момче трябва да си прегледа очите. Не вижда ли, че в лява лента идват светлини? Ами той, докато види, очевидно имаше време. То се вижда от първите 15 секунди на клипчето, се вижда, че идват светлини срещу него. Е, така да, но скоростта му е доста висока и той... Yeah. Не, той застига друг автомобил в случая. Не, в случая удря, забележете, че удря и фарове, ми се струва, че са това. Накрая, няма значение, де, то друг акцент. Така или иначе, доста опасно. Между другото, Румене, да, това, което искам да добавя, наистина, отдавна по магистралата, и не само, дори на второстепенен път, движейки се пред теб, понякога застигаш някакъв автомобил, който или е спрял внезапно. Имахме дори наскоро така много тежка катастрофа с прелия тир край Елхово, където имаше и жертви. Нещо повече това, което исках да кажа, отсечката между Черепан и Стара Загора, прословутата отсечка, която е в ремонт, в момента не се ремонтира, разбира се, заради времето и е ограничено от 90 км. Тази отсечка е абсолютно неизползваема, между другото. Ако зависи от мен, аз просто ще я затворя, докато се ремонтира. Тя е опасна за движение. Не с 90 км, а с 50 дори не може да се кара там. Но както и да е, да кажем, че лява лента може някакси да се шофира. И там се намират хора, които си карат с 100, 120, 140, няма значение. Започва се едно натискане, едно пресветване и ти се чуеш сега него ли да пуснеш, пък да отидеш да си потрошиш колата или какво да направиш. Хора, съобразявайте се. Това е една мъничка отсечка, 20 км. Съберете сили, малко нерви, по-спокойно карайте, за да може всички да си стигнем живи и здрави по домовете. Наистина е ужасно. Особено пък сега, когато и вали там, е абсолютно невъзможно. Значи катастрофа може да стане и когато някой с 90 си кара в тази пословута дясна лента, в която е, нали, не скоростната лента, удари бубуна, защото там има страхотни дупки и влезе в скоростната лента, където някой пак кара с 90. И какво правим тогава? Не, въпросът е, че всички дори могат да карат в лява лента, защото тя горе-долу става все още. Не, всички не трябва, че трябва да караме с една постоянна горе-долу еднаква скорост, а не едни 50, 60, 90, 120. Автомобили, знаете, че... Ма не винаги... Значи... Е, просто този спор е безмислен. Просто бъдете внимателни, това беше моят призив. Хайде нататък, защото няма да имаме много време. Да. Да. И си плащай за това. Но така, много се надценяват уменията си, факт, особено дори не само млади шофьори. За съжаление. Мечта на запуска ли е? Определено. Дано и в България има такъв сняг, за да може да го пробваме. Няма да има, ти казаха. Да. А малко е хладничко, но... Е, той се е завил с... Но какво липсва сега на този креват? Ми е едно родовско одеяло. Доста по-добре би се вързало. Отдолу може да е, за да го топли. Представи си на Пампорово да е по подобен начин, веднага ще отидат хората да седнат. Да. Да легнат по-точно и да си хапнат. Много, много приятна атмосфера, хубава гледка виждаме и така. Много хубава гледка имаха и хората в този матч между Тотнам и Марин.
Доста сериозна беше дистанцията в класирането между двата отбора. Единият отбор в 8-ма дивизия, другият в Премьер Лиг. Става дума за Тотнъм. Но хората си гледаха от задния двор на своите къщи, както видяхме малко по-рано. Иначе видяхме Юрген Клоп на предишната снимка. Един от феновете бе донесъл картонен Юрген Клоп. Еми, забавни моменти, иначе после ще говорим малко за лица. Ето го този Юрген Клоп. Аз в първия момент, докато гледах снимката, въобще не обърнах внимание, че не е истинския Юрген Клоп. После се загледах и видях. Казах си, Юрген Клоп, а какво толкова пък гледа на Тотнъм в този матч? Какво ще види? Да продължим напред, защото, както казахме малко по-рано, не говорихме за рекордите на Кристиано, но преди това радостта на малкия Матео Меси при попадението от свободен удар на неговия баща. 48-ми гол за Лео Меси от свободен удар. Преди време, ако си спомняте, гледахме как дъщеричката на Антуан Гризман се радва. С този... Ама има някои от жестовете на баща си, когато се радва при гол. Ето, финала! Този жест. Финала, искам да кажа, да. 48-ми гол от свободен удар за Лионел Меси, което го прави прави го най-резултатният футболист на клубно ниво от свободен удар, изпреварвайки Кристиано Роналдо, който има 47 попадения по този начин. Ето го Кристиано Роналдо. Много пъти си говорихме за това, че може да си направи една собствена компания за самолети. Air Cristiano го водят. В случая да. Неговият отскок е просто великолепен. Няма футболист, който може да се мери в това отношение с него, а и в много други, разбира се. Това правиха експеримент на улицата. Бяха сложили неговия отскок в височината. Гледа ли си? Гледа съм, доста интересно. Едно момче успя да го скочи от примерно 300 човека, където опитаха. Един от 300 е добре. Ще си говорим за постижението на Кристиано Роналдо, който вкара гол в този мач с Лео малко по-късно. Ето ги тези топки. Няма го екипа, между другото, на Ювентус на тази снимка, защото той е облечен с него. 759 гола за Кристиано Роналдо в неговата кариера. Просто невероятно постижение. Трябва да сме радостни, че може да наблюдаваме тези играчи като Меси, като Кристиано, и сме свидетели на това, което правят, тъй като футбол го има от над 120 години, пък ние съвпаднахме с тези времена. Да. Това ли бяха социалните мрежи, подготвени от всеки един от нас? Отиваме към спортните новини, обаче няма как и този път да не ви обърна внимание и на двамата на чорапите, защото нашите зрители винаги ми казват, че не обръщам колко така с добро настроение сте винаги заредени. Покажете ги сега, ти с какви чорапи си? Чакай сега малко, с някакви анимационни герои. Космически кораби са мои. Иво, добре. Ето, уважаеми зрители, само за вас. Хари Потър, само да отбележа, че са на Хари Потър, ето за добре. Така, с добро настроение. А сега продължаваме със спорта. Нарушен ли е планът за вакцинация, след като общински съветници в Сандански се имунизираха срещу коронавируса преди медиците на първа линия? Има ли разлика в ваксините срещу COVID-19? Експертен коментар от академик Богдан Петрунов. Кога ще бъде отворен пътя до Рилския манастир, след като скали блокираха отсечката, чийто ремонт приключи скоро? Директно от село Казанка. Защо хората там вече няколко години пият вода от бидон в центъра на селото? Какъв белег в историята на щатите оставя штурмът в Капитолия? В следващите минути ще ви разкажем една история за борба за живот. Борба, която води 10-годишния Дени. Преди години той и семейството му чува диагнозата левкемия. След продължително лечение чуват и добрата новина. Болестта е в ремисия. До преди няколко месеца, когато ракът отново се връща. Майката на Дени, Жени Николова, включваме сега. Добро утро, госпожо Николова. Добро утро, здравейте. Здравейте. Първо, къде ви сваряме в момента? Вие сте в Израел, предполагам се още? Да, в момента сме в Израел, като до момента приключи първия протокол на лечение, химиотерапия на детето.
Имаме период около, може би, 10-15 дена, в който организма му трябва да заработи отново и лекарите да преценят дали е готов за трансплантация на стволови клетки. Нека да започнем от самото начало, обаче, за да разкажем на нашите зрители пътя, през който сте преминали. От самото начало на болестта до ден днешен, през какво преминахте вие и Дени? Ами, 2017 година, началото на септември, на 13 септември, вместо за първи учебен ден, детето беше прието в детска хематология с диагноза левкемия. Една година продължи лечението му там, беше доста трудно и сложно, но в крайна сметка постигнахме ремисия. И след две години отново се завърна левкемията. Като този път приехме лечение в Израел. Това е страната с най-добри отзиви при лечение на онкозаболявания, в частност левкемии и трансплантации на стволови клетки. Надявам се всичко да мине успешно. Кой ви насочи към Израел? Помага ли ви някой, имам предвид, като българска институция? Не. Изцяло сами поехме този път. Всъщност ние нямахме и време да реагираме. В рамките на 3 дни се организирахме. А защо не потърсите помощ от българската държава? Все пак тук става дума за лечение на дете. Няма ли възможност за това? Разбира се, че има. Самото лечение, химиотерапията се извършва в България, но трансплантациите, за съжаление, не са успешни на този. А поне като финансиране? Финансирането зависи изцяло от благородството на хората. Надявам се силно да има много хора, които да помогнат в случая. Колко средства са ви необходими? Като цяло, в най-идеалният вариант, малко над 300 000 долара. Това включва химиотерапия. В един протокол, да кажем, че ще се справим с един протокол и последваща трансплантация на стволови клетки. Колко от тези средства имате вече събрани по дарителските сметки? Да, ние сме събрали половината от тези средства вече са събрани и искам да изкажа специални благодарности на хората, които са толкова съпричастни наистина с съдбата на Дени. Безкрайно благодариме. Надявам се да успееме. Знам колко е труден отговора на въпроса за сроковете, но има ли срок, който гоните, който трябва да бъдат събрани и средствата? Да. Всичко зависи от организма. В изчакване сме. Просто след около 2 седмици ще знаем дали ще се пристъпи към химиотерапия, към трансплантация на стволови клетки, химиотерапията мина. Надявам се, че срока като цяло е 2 седмици. 2 седмици трябва да разполагаме с пълната сума. И отново тогава ви питам, не е ли възможно да се кандидатства към здравната каса в България, за да се отпусне някакво финансиране? Не би било възможно, тъй като Израел е страна, която е извън Европейския съюз. Като цяло има възможност за кандидатстване, наистина. Шансът е много малък за одобрение, но се отнася за страни, които са в Европейския съюз. Как е Дени в момента? Дени понесе доста добре тази химиотерапия, която мина, тя беше в рамките на 6 дена. Имаше периоди на отпадналост, на изнервеност от кортикостероидите, но слава Богу, в момента е добре. Позитивен, усмихнат. Надявам се всичко да мине по този начин, тъй като тук нататък предстои всъщност трудното. Трансплантацията е доста сложен процес. Присаждат се нови стволови клетки от чужд организъм. И привикването към тях е трудно.
Питам ви как е Дени, как се справя с ситуацията. По всичко, което аз също знам за тази ваша история, мога да уверя, че той наистина е едно много силно момченце, което понася всячески всичко, което в момента му се случва. И ние знаем, че той ще се справи с това. Трябва да се справи заради обичта подкрепата на толкова много хора. Та затова той в момента в болница ли е? Къде се намира? В болница е, да. За съжаление, заради ситуацията в момента на света, не е разрешено да излиза от стаята и вече цяла седмица е на едно легло. Занимава се с конструктори. Конструктори, това е любимото му занимание. Играе съответно на, като всички деца, на таблет, PlayStation. Така му минава времето, просто така пренася се в своя свят и минава. Усеща ли подкрепата на хората в България? Да. Страшно голяма подкрепа. Много благодариме на хората. Как може да се помогне на Дени? Аз знам, че имаше организиран и благотворителен базар. Той продължава ли да е активен? Да. Със сигурност базара е много активен. Те са, доколкото знам, два базара. Страшно благодаря на организаторите на тези базари. Невероятно позитивни хора. Помагат с всичко ежечасно, ежедневно, непрекъснато са на линия. Повече информация за това може да намерите във Фейсбук. Има създадена специална група за това, така че, уважаеми зрители, може да видите как може и да помогнете, а и да си закупите нещо от благотворителния базар. Но, госпожо Николова, вашия частен случай, наистина се надяваме, че много хора ще помогнат, но, за съжаление, той не е единствено в България. Ако може малко да разширим темата, как от ваша гледна точка, преминавайки през това, могат и в нашата страна, и трябва в нашата страна да се случат по-добре нещата с лечението на това заболяване при деца? Да, но за съжаление ние потърпевшите с нищо не можем да допренесем тази насока. Всичко просто зависи. Като цяло специалисти в България има много. Страшно сме доволни от професионализма на лекарите от детска онкохематология Пловдив. Безкрайно им благодариме за лечението на Дени първият път. Благодарение на тяхния професионализъм той наистина постигна ремисия. Но като цяло лекарствата са съвсем друго качество в България. За съжаление, не са на нивото, на което трябва да бъдат. Това беше и причината да избереме друга страна. Както и ние сме тепърво прохождащи в сферата на трансплантациите. При Дени специално трансплантацията не позволява твои собствени стволови клетки да бъдат присадени в неговият организъм. Тя е с чуждо донорство. Това е твърде сложна трансплантация. Не се прави в България успешно на този етап. Наново в Израел имате този успех и това да е начинът, по който Дени вече съвсем наистина да преболи тази болест. Нека още веднъж да кажем колко още средства са нужни за да бъдат събрани и до кога. 150 000 долара ще ни трябват в най-идеалният вариант. Надявам се, че ще се придържаме към този вариант. Молиме се от все сърце Дени да се пребори, да няма осложнения. Като краен срок е до две седмици, може би 20 януари. 20 януари ние вече трябва да разполагаме с пълната сума, да можем да се разплатиме с клиника Сураски, в която сме в момента. И от тук нататък да следва само стискане на палци. Много ви благодаря. Наистина стискаме ви палци, пожелаваме ви успех и искам при следващото ни включване да ни кажете добри новини за Дени, за това, че вече всичко е наред. Благодаря ви, поздрави и на него от целият ни екип. Благодаря. Продължаваме след секунда.
Пътя за Рилския манастир ще остана затворен за туристи поне до спиране на валежите. Знаете, през почивните дни се активизира голямо срутище и скален къст, тежащ над 30 тона, падна върху пътното платно. Скалната маса е изчистена от пътя, но огледите на специалистите ще продължат, за да се прецени как да се укрепи района, така че да няма опасност за пътуващите. Какви дейности предстои да бъдат извършени и в момента се извършват, ще разберем сега от Йорданка Бакалска. Добро утро! Добро утро! Наистина пътят остава затворен за туристи за Рилския манастир за неопределено време. За сега по пътя ще може да преминават единствено духовенството и служители на Светата обител. За целта обаче ще бъде създадена специална организация на движението, като ще бъде поставен светофар. А скатът ще остане под наблюдение, докато не бъде укрепен на 100%. Какво обаче конкретно предстои да се извърши, сега ще ни каже инженер Иван Досев от член управителния съвет на Агенция Пътна инфраструктура. Добро утро! Добро утро! Да започнем от там, че за съжаление днес отново вали пореден ден тук в района. Вие направихте оглед на мястото, където вече беше срутището през изминалите дни. Какво е състоянието днес? Ами състоянието му е каквото и вчера. За момента няма падащи камъни, така че всичко е нормално. Организацията, за която говорихте, вече е създадена. Относно валежите, нали, за едни лоши, за други добри. За нас случая са неприятен момент, но пък за колегите, които занимават с вода, за тях е добре, че се понапълниха езовирите. Дори виждате, вече започват и контролирани изпускания, т.е. явно валежите са доста, както и казах на този ден, и тези доста валежи са предизвикали падането на една от двете скали, които бяха оставени с цел изпълнението на контрафорс. Т.е. идеята, понеже от многото информация малко се загуби общата картина за това срутище, ако има няколко минути да разкажа, нали, цялата история, накратко, да. Накратко, срутището е предвидено да се укрепи на два етапа. Първият етап беше почти завършен, с изключение на малко оставащи на брой анкери и едни въжета, които да пристягат мрежите, които са пуснати по склона. Мрежите са високоякостни, както се обясни в предходни репортажи, но за съжаление и най-добрите мрежи издържат до около тон земна маса. Падналата земна маса беше около 30 тона. Има две големи скали, едната от които падна. Идеята на първия етап на укрепването беше, освен изграждането на стената, която пак да подчертаем, че свърши своята работа, защото без тази стена ще се случи нещо много по-лошо и вероятно нямаше да имаме път дълго време. Така че стената изигра своята положителна роля до тук и тя ще продължи да играе своята положителна роля и в бъдеще. Предвид, че сега към 11 часа има среща на експертите геолози и геотехници в фирмата изпълнител Автомагистрали и те ще вземат решение как да бъде преработен втория етап, така че да свърши за момента работа. Това, което се получи, пак ще кажа, беше падана на една от двете скали, която не беше до завършено анкерното укрепване за нея. Това е поради причина, че започнаха валежите. Както знаете, тези анкери се изпълняват от алпинисти и тези хора не можехме да ги оставим да работят безопасно при тези валежи и при тези постоянно падащи камъни. Тепърва ще се уточнява как трайно да бъде укрепен районът, но на първо време действията от първа необходимост, които трябва да се направят и мерките да се предприемат, какви са? Действията от първа необходимост вече са извършени. Движението е ограничено още от този ден. Към момента, за да няма недоволни граждани, които са се заблудили и са тръгнали насам, стигнат до пастра и бъдат върнати от тук от органите на МВР и съответно от нашите служители, които охраняват обекта, са поставени табели още долу на Кочериново е първата табела, втората е на малко след на изхода на Рила, така че има поставена сигнализация такава да уведомява, че пътя е затворен. Второто нещо, което е направено, горе са разположени фургони, има денонощен пост, колеги, които осигуряват положено време на организация, т.е. да не се минава през платното за движение, изцяло в банкета се минава и регулират преминаването само за служители на манастира и само в светлата част на денонощието. И за финал, може ли да кажем кога туристи ще могат да стигнат до манастира? В началото аз казах, очаква се да спрат дъждовете, но последната информация каква е? Ние се надяваме час по-скоро това нещо да се случи. Въпрос на експертна преценка на колегите, които се събират днес, за да обсъдят как ще продължи и какво ще се направи точно за завършване на укрепването. Но със сигурност ще бъдат допускани туристи едва когато всичко е на 100% сигурно и няма никаква опасност за преминаване.
Благодаря ви много. Както стана ясно, за сега не се знае кога пътят ще бъде, Зарилския манастир ще бъде отворен. Това ще се случи, когато експертите са категорични, че няма никаква опасност за преминаващите, а мястото ще продължи да бъде наблюдавано, докато не се укрепи на 100%. Благодаря ти, Йорданка. Надяваме се, че и при следващото отваряне на това трасе, то наистина ще бъде вече съвсем готово, завършено и безопасно за преминаващите оттам, защото знаете, че не за първи път има и такова срутище. Кратка реклама, останете с нас. Здравейте отново, уважаеми зрители, към една обещана тема, както ви анонсирах и малко по-рано, за цената на водата ще говорим, защото Националния браншови синдикат Водоснабдител към КНСБ остро възразява срещу решението на Комисията за енергийно и водно регулиране от 30 декември за намаляване на цените на водоснабдителните услуги за 2021 година в дадени места. Защо? Ще разговаряме сега с Евгений Янев, заместник-председател на синдикат Водоснабдител към КНСБ. Здравейте! Добро. Здравейте и за много години на вас и вашите зрители. Успешна година да е за всички ни. Дай Боже повече здраве. Да започнем с основния въпрос. Защо сте против намаляването на цената на водата? Защото това допълнително задълбочава проблемите в сектора, в финансов аспект и не само. Това е удар и срещу заетостта. От работодателите получихме вече официално, че минимум 850 души в сектора трябва да бъдат уволнени в резултат на това решение, което се изразява реално в намаляване на цената на ВИК услугите в 18 от ВИК дружествата, където особено в някои дружества намалението ще бъде в размер на 30-40 стотинки на кубик. А тези дружества и без това не са в добро финансово състояние, меко казано. Имам предвид Добрич, имам предвид Шумен, имам предвид Сливен, имам предвид Ямбол и Видин, София област и не само. И на практика основният ефект от това решение е изправянето пред фалит фактически на редица от тези дружества, които ако не получат спешно външен ресурс и подкрепа финансово, защото явно през цените такъв няма да бъде получен, направо рискуваме достъпа до питейна вода на огромна част от българско население. За водна криза ли говорите? Воден режим на места? Ами, вижте, когато лишаваме един ВИК оператор от необходимите за осъществяване на нормалната му дейност финансови средства, които нормално основно идват през цената на водата, ние рискуваме съответно той да ограничи разходите за инвестиции, и съответно да намали и персонал, тъй като няма как да плаща заплати и няма как да осъществява инвестиции с намалени приходи. Но знаете какво казват хората? И в населените места, които вие изредихте, част от тях, казват некачествена вода, казват продължава дори да има режим на водата в дадени населени места. Но какво отгоре тогава да се запази същата цената, даже и да се увеличава? Ще обясна. Значи, говориме за ВИК мрежа в размер на над 90 000 км. Значи, за да разберат зрителите за какво става дума, Агенцията за пътна инфраструктура поддържа грубо около 20 000 км пътища. Значи, разбирате за каква огромна ВИК мрежа. Тази ВИК мрежа обаче е морално остаряла, правена е преди много години, много десетки години. И реално има нужда от подмяна. На много места се подмени? На много, но недостатъчно. Направиха воден цикъл. Огромни са ресурсите финансовите, които трябва да се дадат. Ние, за съжаление, въпреки че от години алармираме и искаме приоритет да стане отрасъл ВИК, защото водата е нещо, без което не можем, определено. И няма нужда да обяснявам повече за това, колко е важна водата. Но, за съжаление, това не се случва. Липсват финансови средства. Липсва. Тук не е ли въпроси на управление на самите ВИК дружества по места? Казвате инвестиции. А кой трябва да направи бизнес плана? Кой трябва да направи тези инвестиции? Значи сега действащата нормативна уредба трябва да се промени. Тя определено води отрасъла към проблеми
и към фалити и кризи. Такава като в Перник и не само. Знаете, сега се говори и за Бургас. Постоянно имаме, естествено, ще имаме такива проблеми и имаме в редица населени места, защото просто тази система постоянно аварира, а средства и ресурси за това няма. И КЕВР с това решение, вижте какво прави КЕВР. КЕВР казва така, те не са изпълнили инвестиционните си планове, своите инвестиции в мрежата, в резултат на което ние им намаляваме цената, с което ги лишаваме от ресурс, за да правят инвестиции. Тоест ние не само, че няма да постигнем нищо от това, напротив, ние ще навредим. И ако нищо не се промени и оставим само така последствието от това решение, ние другата година ще имаме същия проблем. Ето, другата гледна точка е пък след като година ред не са си изпълнявали плановете, инвестициите, пък са се увеличавали цените на водите. Тогава защо сега трябва да продължаваме? Защото нека да оставим този отговор. Да чуем какво казаха от Комисията за енергийно и водно регулиране. Ивайло Кащиев беше преди време наш гост, именно когато се гласуваше това предложение. Нека да чуем. Като си говорим за увеличаването на цената на водата обаче, смятате ли, че хората получават и по-качествена услуга, за да и плащат повече? Всичко е функция на изпълнение на одобрените бизнес планове на ВИК операторите и през тази година стигнахме до етапа, който се знае и който е очакван в сектора и от потребителите, че ние правим преглед на изпълнението на, и на резултатите на дружествата за тези три години, които вече минаха. И резултатите от изпълнението на инвестициите, постигнатите нива на показателите за качество, се отразяват в изменението на цените за следващата година. Тоест, там където има по-съществено намаление на цените, това не е добра новина за потребителите в тези области, тъй като по някакъв начин операторите не са се справили. Да, точно това е важното уточнение, че всъщност там, където има намаляване на цена навсякъде или всъщност, вие констатирате, че те не са си изпълнили този 5-годишен период, заложените неща. Да, не са постигнали тези инвестиции, които са заложени в цената. Това, разбира се, не означава непременно, че качеството на услугата не е подобрено в тези области, защото пък има области, в които операторите са си изпълнили инвестициите, но там няма подобрение. Тоест тези инвестиции или не са били достатъчни, или не са били вложени където трябва. Така, за това говорихме на 4 декември. Нещата се случиха и вече от тази година. Знаем какво е решението. Не звучи ли логично това? Ами, вижте, не мисля, че звучи логично и ще обясня. Духа на закона, значи те спазват буквата според мен, както казваме юристите, защото аз съм такъв, духа на закона не е спазен. Идеята да има регулиране, а не задушаване на сектора, това първо, от страна на органа. Второ, цените изкуствено бяха задържани много време. Години наред, десетилетия, цената на водата беше държана ниско. Аз не искам да ставам защитник на ВИК операторите, но искам да кажа, че много е важно да се види причините, защо не са изпълнени тези бизнес планове и защо не са изпълнени инвестициите. Защо според вас? Ами не са изпълнени, защото парите не достигат. Парите не достигат, защото цената на водата е сравнително ниска, защото разходите по поддържане на ВИК мрежата са огромни и защото много важни параметри, като електроенергията, например, и не само, през този период, последния регулаторен, се беше дигната в огромен процент. Нещо, което въобще не е отразено, според мен, в тези бизнес планове или по адекватен начин най-малкото не е отразено. И потребителите питат за какво плащат? За авариите, за покриване на загубите на дружествата или за качество на питейна вода? Значи, потребителите, когато плащат цената на водата, е нормално да изискват качество. И, да, и е нормално, когато плащат за една услуга, да получават тази услуга в, точно в качеството и в обема, който заплащат. Проблема е, че парите са недостатъчно. Пак казвам, не може да очакваме с малко средства за инвестиции и с ниска цена на труда, което е изключително важно. Значи, трябва да кажем, че в сектора до сега издържат ВИК дружествата, основно поради ниската цена на заплащането. 973 лева средна брутна за сектора, при 1342 средна за страната. И ножицата постоянно се увеличава. Няма как с недостойни заплати, с липса на специалисти, защото това определено ниските заплати водят до липсата на
специалисти, на инженери, не само. Нека да кажем няколко думи и за създадения ВИК холдинг, който също трябваше да въведе някакъв ред и по-добро управление на ВИК дружествата. И какво се случи с този ВИК холдинг? ВИК холдинга като инструмент е една добра крачка, според мен, и стъпка. И той направи доста за това да бъдат стабилизирани някои дружества, които бяха не само просто в лошо финансово състояние, а те дори не можеха да осигурят своята част за съфинансиране, за да могат да усвоят по околна среда, по оперативна програма околна среда, едни евросредства, които са крайно необходими за сектора, за точно за подмяна на ВИК мрежата и изграждане на пречиствателни станции. Това са ангажименти не само към нашето население, но и към Европейския съюз. Така че ВИК холдинга дофинансира и инвестира чрез заеми, това, което разрешава закона, разбира се. Не, защото казахте, че сектора е недофинансиран, а ВИК холдинга трябваше да има едни средства. Той помага, но пак средствата не достигат. Средствата са огромни, пак казвам. Значи цифрите са различни, но говорим за това, което казват експертите, около 12 милиарда общо. Са нужни в момента на сектора? Не само в момента, въобще за подмяна на ВИК мрежата. Това е ясно, че не може да стане отведнъж, но трябва всяка година да се отделят средства, за да се случва. Нека на финала на нашия разговор да кажем, когато имаше това предложение за цените, за цената на водата, синдикатите заплашвахте с протестите, ще има ли сега такива? Значи, протестите и стачките са част от арсенала на синдиката и на организираните работници в цял свят. Това е естествено наше право и задължение, ако видиме, че за пореден път се удрят по толкова брутален начин интересите на работещите. Защото Не се отказвате от тази идея за протести? Не се отказваме. Ние в момента сме предприели стъпки, водим преговори с Министерството на регионалното развитие и благоустройство, което е принципал из холдинга. Но вижте, пак казвам, решението на КЕВР обезсмисли в голяма степен и действията на холдинг. В Добрич намалява цената с над 40 стотинки, при положение, че там са направени огромни усилия, за да може Добрич да може да кандидатства и съответно да спечели и да подпише договор за изпълнение на проект за евросредства. Да, следихме там случващото се в Добрич, че имат проблеми с въобще с ВИК инфраструктурата и прочее. Само още едно изречение ви моля. Казахте, че са започнали големи съкращения. Имате ли данни за кои градове и ВИК дружества става дума? Сега не са конкретизирали нашите социални партньори, работодателите. Ние естествено ще се противопоставим, защото естествено, предполагаме, че удара ще бъде насочен предимно в дружествата, които са най-засегнати от това решение на КЕВР. Както ги изброих. Видин, Сливен, Шумен, Добрич и не само. Наистина трябва да приключи нашия разговор, но да кажа пък, че на други места водата все пак беше, цената на водата беше покачена, включително и в Перник, където стана емблематичен случай с и продължаващите на места водни режими там, защото се подменя пък. Перник не е в добро финансово състояние, като ВИК, искам да кажа. Въобще не е от личните дружества. Има нужда от доста с повече средства за подмяна на ВИК мрежата. Благодаря ви, господин Янев. Ще продължим да следим тази тема, включително и с ваш коментар, защото нас като потребители, всъщност това ни е много важно и тази тема като цяло. Но нека да я нагледим, защото като си говорихме и с вас до момента за качеството на водата, в Старозагорското село Казанка са особено чувствителни на тази тема. 4 пъти сезонно в годината се прави мониторинг на водата в село Казанка Старозагорско. Причината е, че преди близо 2 години беше разбрано, че водата там съдържа естествен уран над допустимите стойности. Временно тя беше негодна за пиене и битови нужди. Как се справяха хората там? Ще разберем сега от Десислава Петкова. Добро утро, Деси. Добро утро. Ние се намираме в село Казанка. Хората все още нямат питейна вода и такава за битови нужди. Ето това е бидона. Виждате го тук, който се намира пред кметството в селото, от който хората потребяват вода за питейни нужди. През 2018 година се появява проблема, когато е открит естествен уран в водата тук, но сега ще попитам инспектор Динева от регионалната здравна инспекция, кога констатирахте уран във водата тук? 2017 година при извършване на регулярен мониторинг при Резия и Стара Загора. Съгласно наредба 9, предназначено е за качеството на водата за питейно-битови нужди, се констатираха отклонения по радиологични показатели. Какво превишение беше отчетено? Над нормата в двете зони.
И нека доктор Николова. Доктор Николова ще ни каже какво точно констатирахте, колко превишение на уран във водата и доколко тя е опасна за хората тук, че забранихте нейното. Да, причината беше наднормени стойности на естествен уран, нали, в пробите на двата водоизточника, които стопанисва ВИК. И това вече ни... Това ни накара да с предписание ние да спрем водата, която се подава от централното водоснабдяване за пиене, за готвене при консуматорите, т.е. при крана на чешмите на тръбите. И за това, нали, тази вода се оставя единствено да се ползва за санитарни цели, за чистене, за тоалетните. Единствено за това може да се ползва. В момента какво е качеството на водата? Все още е нагодна. Да, естествено, тя не е пусната. Тази вода, която е по чешмите, не отговаря като качество и не е годна за пиене, за готвене. Все още. И затова, нали, алтернативният вариант за водоснабдяване с питейна вода е с водоноска или с този бидон, който вие виждате, като ние ежеседмично извършваме изследвания, както и оператора ВИК Стара Загора също, и тя има мониторингова програма за изследване качеството на водата от тази водоноска да отговаря както по микробиологични показатели, така и по физико-химични показатели, така че тя да е годна за пиене от селото. А сега ще попитам кметът на Казанка, как се справят жителите тук? Трудно е. Всички знаем, че е трудно без питейна вода и такава за битови нужди. Добро утро на БНТ, на всички зрители на БНТ. Мили хора, няма невъзможни неща. Не беше лесно. На 17 март ще се навършат 3 години, както се мъчим с водоноската. Но, ще ви кажа, народа някак си беше по-спокоен, тъй като ние де-факто не останахме без вода в чешмите. В чешмите имахме вода да се къпем, да измиваме съдове и за санитарни нужди. Значи проблема се яви по БДС стандарта. Водата в нашия регион е била 0,56 урана. По европейски стандарти изведнъж трябваше да стане 0,3. Нямаше как да стане. Искам да попитам и хората. Вие идвате тук на центъра, за да се снабдявате. Да, да. Ами много ни е трудно. По-лесно е на тия, които имат коли, защото се носят вода от града. А ние, които сме местните и сме възрастни хора, от тук се взимаме. Трудно ни беше, но преживяваме. На колко време се подменя тази вода? Ми всеки ден изпуска се цистерната долу и се слага нова. А преди минаваше водоноската по улиците, спирахме бутилките отвън, някой път даже и самите шофьори не пълниха бутилките с вода, но понеже няма достатъчно работници. Ще попитам и представителя на ВИК какви мерки предприема водоснабдителното дружество за решаване на проблема. Добро утро. След констатиране на проблема, ВИК предприе дейности по откриване на нови водоизточници, но тъй като районът е беден на вода, бяха направени опити за няколко дълбоки сондажи, част от които бяха неуспешни. И в момента имаме изграден един сондаж, но с значително малко количество вода, което няма да е достатъчно за водоснабдяване на цялото населено място. Вече имаме разрешение за водовземане, издадено от басейнова дирекция. И втората мярка, която сме предприели, е монтиране на инсталация за пречистване на водата от съществуващите стари водоизточници. Добре, благодаря ви. Това, което ние разбрахме, че е въпрос на седмици да бъде решен проблемът с водата тук в село Казанка. Това е тук. Благодаря ти, Деси. Надяваме се, че става въпрос вече за седмици, а не за години, защото разбираме, че наистина този проблем си има своята дълга предистория. Дано скоро да бъде решен. Овладяхме ли кризата COVID-19? Докъде стигнахме с вакцинирането, разликите и приликите във ваксините, които имаме в момента, които очакваме? За всичко това ще говорим в следващите минути. Тук вече академик Богдан Петрунов, председател на отделение за медицински науки при БАН, алерголог и имунолог. Здравейте! Добро утро! Да започнем с въпроса, който виждам, че особено в последните дни и заради случая Сандански все повече се задава.
Правилно ли се подходи в нашата страна вакцинационният план да се започне първо с вакцинирането на медиците, на хората на първа линия? Защото някои страни започнаха с възрастните хора, с хронично болните. Аз мисля, че тази програма е много точно, много правилно направена. Разбира се, че трябваше да започне с хората на първа линия. Само секунда, извинявайте, академик Петрунов, сега ще влезе колега, за да ви оправи микрофона, защото имаме проблем, а ни е важно да слушаме всичко това, което ни казвате. Споменах преди малко и случая с Сандански, ще го коментираме и него и държа да кажа на нашите зрители, че се опитахме да съберем всички гледни точки по този казус. За съжаление обаче, за момента коментар няма, очакваме днес да има такъв, защото разбрахме от министъра на здравеопазването, че ще поиска обяснение за това, което се случи с вакцинирането там. Да, но отново към въпроса. Да. Трябваше ли с медиците да се започне или не? Да, аз мисля, че това беше напълно правилно решение. Разбира се, че трябваше с медиците да се започне, защото те са тези първите, които трябваше да оказват помощ в тази епидемия. Това е напълно ясно. Аз напълно го подкрепям. Не защото съм медик, а защото това е правилното решение. Разбира се, тези, които най-преко имат участие в решаването на проблема, трябва първи да бъдат подсигурени. Така че това е съвсем правилното решение, според мен. По-скоро въпросът беше свързан и с това, защото говорихме от самото начало на възникването на пандемията, че хронично болните са най-застрашени. Да, правилно, те са най-застрашени, възрастните хора над 65 години също, това няма никакво съмнение, но те са следващата група, която трябва да бъдат. За да бъдат запазени тези хора, да бъдат обгрижвани, лекувани, диагностицирани, трябва да има лекари, не само лекари, трябва да има медицински персонал. Така че мисля, решението е напълно правилно, то е осъществявано всъщност навсякъде, почти навсякъде в света. Разбира се, важни са възрастните хора над 65 години, повтарям, на хронично болните. Техния реч ще дойде, което зависи, разбира се, от постепенното постъпване на ваксините. Тогава, как се обяснявате корено противоположните мнения от пълното отрицание в даден момент срещу ваксините, до това в момента да има хора, които да се пререждат, така да го кажа. Да, разбирам ви. Ами вижте, това отразява тази тенденция, която съществува от много години за така нареченото провахсърско и антивахсърско движение. Тоест има хора, които не са убедени, които не разбират смисъла на ваксините. И аз пак ще повторя, не знам вече за кой път, че най-големите постижения на медицината до сега, това са две. Това са ваксините и антибиотиците. Без тях ние нямаше да бъдем 7 милиарда, щяхме сигурно 3 милиарда да бъдем. Аз не мога да разбера как още не могат хора в съвременния свят днес да разберат смисъла на вакцинацията, смисъла на спасяването на човешкия живот. Още повече е, че вече има ваксини от много години, повече от десетки години, така наречени, които са в състояние да спасат развитието на болестта. Тоест има вече ваксинопредотвратими болести, т.е. болести, които няма да ги има с едно правилно организиране на вакцинацията. Да погледнем и към ваксините след малко, но за да изчерпваме поне с коментари случилото се в Сандански. Според вас симптом за какво е това? Сега, само да припомня, едва ли има зрител, който да не знае за какво става дума, но се оказа, че са останали едни неизползвани ваксини в Сандански и от това са се възползвали общински съветници от различни политически партии. И което е нарушение на плана за вакцинация. Как си обяснявате това? За мен това е също такъв психологически феномен, който го повтаря се, ние го видяхме с грипните ваксини. До продължение на десетки години ние в България не може да имунизираме повече от 2-3% от населението, докато има страни в света, където се имунизира до 60% от населението. Сега изведнъж, във връзка и с коронавирусната епидемия, когато дойдоха в грипни ваксини, се оказа голям интерес, страшен наплив и много хора не можаха да се имунизират, защото нямаше достатъчно ваксини. Тоест, ние, както винаги, сме закона на махалото. В крайно ляво, крайно в дясно, докато дойде, се уравновесиме там, където трябва да бъдеме. И аз мисля, че няма никакво основание за безпокойство на хората. Това, което в момента се прави, аз мисля, че е много разумно. Казвам го така честно и професионално. Предвиждат се около 4,5 милиона ваксини да дойдат до момента Баксария да закупи, което значи около 2,5 милиона, 2,2 милиона мои хора ще бъдат имунизирани. Това е до ранната есен. Предполагам, че в течение на времето с регистрирането и на другите ваксини, които в момента чакат трето още 3-4 ваксини, ще се увеличи тази бройка и ние ще имаме възможност всеки, който желае, да бъде имунизиран.
И аз си позволявам пак категорично да кажа, че нищо по-добро няма от това и че ако искаме да се пребориме с епидемията, наистина да се пребориме, без една масова имунизация, осъзната имунизация, това няма да може да стане. Вие самия сте също имунизиран, разбрах? Да, разбира се, имунизирах се преди няколко дни. Аз съм дълбоко убеден в това нещо и смятам, че това е просто, както казваме в медицината, кондицио сине ква нон, без което не може условие. Едно от нещата, които чухме, и ви моля вече да погледнем по-конкретно към самите ваксини, чухме в Сандански, че е по-добре да са били използвани тези ваксини, защото иначе е трябвало да бъдат изхвърлени. Проблем ли е, когато веднъж вече те са приготвени за използване, очевидно остават, могат отново да се замръзят, могат да се съхранят, срока на годност каква е? Да. Много точен въпрос поставяте, той е изключително важен практически въпрос. Защото ваксината, с която работиме в момента, ваксината на Pfizer, тя след разтварянето на ваксината, защото тя пристига в сух, така наречен лиофилизиран вид, тя не може да остане повече от 6 часа разтворена и ако вече флакон е отворен. Тоест, в рамките на 6 часа отворения флакон, който е предназначен за 5 души по 0,3 мл да се инжектира, той трябва да бъде изразходван. Аз не знам каква е ситуацията била в Сандански, дали такъв е случай. Ако е бил такъв случай, добре е било, че са не е направени ваксините, че не се е загубила тези дози. Но това не мога да кажа как, тъй като съм запознат случая. Важно уточнение, за това ви попитах. Друго важно уточнение, тъй като става дума за две дози. След около 20 дни трябва да бъдат преваксинирани. Ако остане човек само с една доза, има ли смисъл? Не. Аз имаше такова предложение и го чух то от наши колеги, което е, искам първо да кажа, първо медицински неправилно и юридически неправилно. Всеко лекарство, а това ваксината е лекарство, се регистрира и се разрешава за употреба по начина, по който е извършено клинично проучване и по начина, по който съответният контролен регулаторен орган, бирал американски, български, европейски, няма значение, го разрешава. Ваксината на Pfizer е разрешена да се направи в две дози през 21 дни. Ние не можем да променяме това. Това може да се промени само с решение на производители и на агенциите. Колко може да се отложи периода на втората ваксина? Втората може да отложим, да кажем, с няколко дни, с месец може да се отложи теоретически. Но възникна веднага не само медицински, сериозни юридически въпрос. Всеко неблагополучие, което се е явило в резултат на приложението на ваксината, ще бъде тълкувано, че не правилно е била използвана ваксината. Така че трябва категорично да кажа, че в никакъв случай не може да променим и ние своеволно това. Възникна въпрос, просто докато си сложиш първата ваксина, ако се разболееш от нещо друго или от COVID-19 и не можеш по тази причина да се сложиш втората доза. Да, може да се отложи. Има основание, може да се отложи с един месец да се отложи поставянето на ваксината и повече, но това вече е такъв екстремен случай. Иначе ние носим отговорност за това, което правим на хората. Ваксината е зарегистрирана да се направи на първи и на 21-ви ден. Коментарите са излишни. Това може би отговаря на въпроса. Сега съветниците от Сандански трябва ли да се сложат втората доза? Очевидно да. Нека да погледнем и към зрителските въпроси. Колко време след преболедуване от COVID-19 и налични антитела с висок процент може да се имунизираме? Ще разширим малко този въпрос, защото получихме и сигнали и от лекари на първа линия, на които за сега им е отказана имунизация, защото са прекарали COVID. Да, това е правилно. Как да кажа, като по правило няма никакво противопоказание да бъдете имунизиран, ако сте преболедували. Това си влиза в регламента, в спецификацията на ваксината. Но в случая не е необходимо, може спокойно да се чака 2-3 месеца, докато антителата намалеят и тогава да се имунизирате, за да не има да използваме тези ваксини, които имаме за хора, които не имат преков, непосредствена нужда да бъдат имунизирани. Тъй че напълно е възможно това нещо, така да стане, но пак казвам, няма никакво противопоказание да сте преболедували и да се имунизират. Трябва ли да се направи предварително тогава тест, за да се види колко антитела има в организма? Не, това не е необходимо. Практически това не е необходимо. Няма да ни даде някаква сериозна информация. Има ли проблем, ви пита Румен Маринов, човек вакциниран с противогрипна ваксина да се вакцинира с ваксина против COVID-19? Не, няма. Напротив, това е много добра комбинация. Приемам Виолета Кангова. Приемам антистенокардин, противосъсирващо. Ще има ли ваксина за мен? Разбира се, че има ваксина за нея, след консултация с нейния кардиолог. Добре. И още неща, свързани с ваксината. Тези, които имаме в момента,
са ясни. Очакваме на Модерна също да дойде. Да. Нещо, което вчера доста се коментира след едно интервю по друга телевизия на лекар от Съединените щати, е, че това, което той каза, е, че когато се сложи ваксината, тя пречи ти да се разболееш, да развиеш COVID-19 и прочие, но не пречи на вируса да остане в горните дихателни пътища и той всъщност да се разпространява по този начин. Много точно е казал колегата. Това е основният въпрос с ваксините, който още вероятно имам чувство, че не се разбира напълно. Ваксината е разработена и е написано в нейната кратка характеристика, че е предназначена за не за лечението, за предотвратяването на инфекцията. Тоест, с тази ваксина вие се имунизирате и вие предотвратявате да се разболеете. Но вие не предотвратявате разпространението на вируса. Това е един основен въпрос. Ние за това нещо не го знаем. Ние знаем, че ваксината ще ни предпази от разболяване, но не знаем дали ще ни предпази от разпространението на инфекцията. Тоест, нейният противоепидемичен ефект. Това е основният проблем, който стои пред така решаване с ваксината. И това ще стане ясно, че когато минат 7-8 месеца, година и повече, да видим дали ваксината предпазва от разпространението на инфекцията. И колегата много точно е казал. Тогава два основни въпроса остават отворени. Колко дълготрайна е имунитета и дали ще спре разпространението? Да. Имунитета за сега, по данните на двете ваксини, и на Модерна, и на Pfizer, които тяхното клинично изпитване, трета фаза, започна края на месец юли. Значи до момента 5 месеца се наблюдават много сериозно резултатите на тези имунизираните, показва, че до 5 месеца имаме много добър имунитет и то предимно клетъчно медиран имунитет. Но тук ви искам веднага да кажа нещо много важно. Беше проведено едно много голямо проучване в Австралия, преди което се публикува преди 10 дни на 22 декември в едно от най-авторитетните имунологични списания Science Immunology, в което се доказва, че имунитета проследява на хора, които са били болни от коронавирус с положителен PCR, проследявани от четвъртия ден на болестта им до 242-я ден, т.е. 8 месеца проследявани. Проучването показва, че към 20-я ден антителата започват да спадат и вече към 3-я месец те нямат такава съществено значение, но клетъчният имунитет, който се изразява в съхраняването на тези паметови клетки, носители на имунологичната памет и на клетките убийци, килър клетките, които унищожават вирусите и бактерии, е напълно запазено. И ние ако сравним това с имунизацията, може да сметнем, че най-малко до 8 месеца ние имаме данни, че имунизацията ще бъде ефективна, че имаме достатъчно добър клетъчно медиран имунитет. По своето същество и ваксината на Pfizer, която в момента използваме, и у нас на Модерна, която очакваме, са едни и същи. Да, напълно по един и същи подход. Да. Какво се случва с ваксината обаче на AstraZeneca? С какво тя е различна? AstraZeneca е коренно различен тип подход за създаване на ваксината. Докато двете ваксини жива на Модерна и Pfizer, не, тя не е жива. Това са РНК-ови ваксини. AstraZeneca прави така наречена векторна ваксина. Тя използва за вкарване в организма на вирусната частица не една РНК, направена предварително, тази платформа, а използва един безвреден за човека аденовирус, по този, с който също той се натоварва с тази частица и той се вкарва в организъм, за да създаде имунитета. По този начин са и руските ваксини направени с аденовирусната частица. Тогава и с това да завършим, има ли ваксини по-подходящи за определени група хора, здравословно имам предвид да се ориентират. Това ще се изясни, когато се бъдат регистрирани всички други ваксини и виждаме тяхната характеристика. За момента това не може да го кажем, тъй като всичките ваксини си имат своя специфика и това е решението с коя ваксина да се имунизирате не може да бъде моя или ваше. То ще бъде решение на вашия лекар, който ще е запознат подробно с ваксината и той ще ви каже да, предпочитам тази, предпочитам еди коя си. И това не е да си купите обуща черни или червени. Да, трябва да се доверим, да, на лекарите. Това е много ясно, трябва на всеки да бъде. Благодаря ви много за този разговор. Останаха още въпроси, но при следващото ви гостуване надявам благодаря се скоро. Сега вижте новините в 8. След това обаче ще продължим темата за ваксините, ваксинацията и казуса Сандански с коментар в нашото студио. Останете с нас.
продължаваме темата за вакцинирането, ваксините в нашата страна, редом с сигналите и за нарушения, така да ги наречем. Знаете, и преди малко коментирахме случая Сандански. Та онова, което в момента и се организира в България, свързано с имунизационния план, ще говорим с здравния експерт Аркадий Жарков и адвоката по медицинско право Мария Петрова. Здравейте, добро утро. Добро утро. Добро утро на вас и на вашите зрители. Преди малко попитах и академика Петрунов. Интересно ми е вашето мнение. Според вас, правилно ли започнахме вакцинирането в страната? Планът такъв какъвто е в момента. Първо медиците на първа линия. Не мога да коментирам дали е правилно, щом здравните власти и медиците са взели такова решение. От медицинска гледна точка, безспорно, то е необходимо и остава да им се доверим, че е правилно. Мога да коментирам от юридическа гледна точка, обаче, факта, че е създадения национален план няма особена нормативна стойност, не се измени наредбата, която в България важи за имунопрофилактиката и това респективно създава известни недоволства, неудобства и буди казусите, които наблюдаваме и в Сандански. Да, минаваме малко от едната в другата крайност. Не искаме ваксини, защо трябва да се вакцинираме до това веднага да ни се случи. Сега, по отношение на това какви действия са предприели, тук наблюдаваме именно и така, различните интереси, различните възгледи сред народа. Преди това се шегувахме малко за това, че това може би е тайна тактика на правителството, реално да събуди желание у хората да се вакцинират. Тук по-скоро казусът е в това как се регистрират тези съответно вакцинирани, колко достатъчно добра ли е, нали, информацията, която стига от точка А до точка Б, как се верифицира, че това е медицинско лице и всичко останало. Аз иначе не бих съдил хората, които са се вакцинирали, било им е предложено, съответно са се вакцинирали. Проблема тук е, че са се похвалили с това, което съответно и създава конкретния казус, но предполагам вчера и от страна на министър имаше изказване за това, че ще бъде проверен случай, ще бъдат поискани и поета съответната отговорност. Казусът със самото вакциниране стои в целия свят, особено когато говорим за Европа, има подобен тип случаи в други държави се наблюдава, там се наблюдава и проблема с недостига. Тъй като се говореше, че всеки трябва да се вакцинира, доброволно ще има ваксини, но в България до момента тези, които ще дойдат, са 1 500 000, които са за около едва, ако говорим, че по две ваксини трябва да се сложат, това отговаря за едва 10% от населението, около 700 000 човека. При малко чухме, че малко повече до края на годината, може би, ако се одобрят и другите, да, ваксини, точно така. Да. Потенциалните за сега, т.е. възможните са повече, но потенциалните са тези. Има ли правни последици от това нарушаване на имунизационния, на вакцинационния план? Тепърво ще предстои да видим, но нека да поясня нещо за вашите зрители. По Конституция всички имаме равни права. В същото време Закона за здравето казва, че имунопрофилактиката е уредена в една наредба номер 15 от 2005 година, която разграничава имунизациите на задължителни, препоръчителни и такива, които се правят за целеви групи. Именно в тази наредба беше мястото да се имплементират тези фази, които са в националния вакцинационен план. Защото за мен от юридическа гледна точка остава неясно първо с така спомагателен съветнически характер ли е просто този щаб, който се направи по ваксините. Разпределените в него функции, тези фази, първо лекари, след това учители, лицата, които ползват резидентна грижа в възрастните хора, в старческите домове и така нататък. Основните критерии, които са ползвани, те са посочени като етични и епидемиологични. Но никой не се е мотивирал кои са точно етичните критерии и какво в епидемиологичната обстановка налага това. Веднага ви давам пример. Аркадий правилно каза, че има недостиг на ваксини. Цифрите, които са изложени лекари, цитирам по памет, 30 000, стоматолози 10 000, първо са така доста позакръглени, защото регистрите показват други цифри. Отделно между лекар и лекар има разлика. И в момента аз също притежавам медицинска диплома и съм лекар по образование. Макар и да практикувам като адвокат, но смятам, че е неморално да ползвам това и да отида да се вакцинирам преди колегите си, които работят в Пирогов. И за да не се създава това, трябваше и Министерство на здравеопазването и власти имащите, освен тези етичен и епидемиологичен критерий, да направят една правилна оценка на риска, след това да дефинират ясно групите, защото там има една четвърта подточка –
помощен персонал. И ми повярвайте ми, под помощен персонал ние може да вкараме всеки. Не ми е ясно как става разграничаването между възрастните хора над 65 години, защото тези, които са в старческите домове, са приоритетни в трета фаза, за разлика от другите, които се обгрижват сами и са в четвърта фаза. Дори да приемам, че примерно старческия дом потенциално риска от една зараза е по-висок, аз не виждам какво направи държавата за огнищата, които избухнаха в такъв тип заведения и каква отговорност понесоха те, на какъв контрол. Министърът на здравеопазването каза, че следи случая с Сандански. Аз имам един въпрос. След като има готови изготвени списъци, след като тази ваксина се пренася при определени условия, това не е някакъв продукт, който да вземем 2 отгоре, 5 отдолу. Как остават ваксини? Това означава, че някой не е попълнил правилно списъка, някой не е регистрирал правилно и отговорност за това нещо носят регионалните здравни инспекции. И по мой спомен в плана, който те са направили, това е столичната резия, защото Сандански, бидейки към Благоевград, попада там. Така че от юридическа гледна точка последици ще има както за тези хора, така и за цялата ни държава, защото Европейския съд за правата на човека неведнъж е казал, че държавата е тази, която трябва да осигури равенство в ползването на всяка услуга, която коментираме като обществено здраве. Аз за това ви питах за правните последици, защото ние, казва министъра, има проверка, няма да остане ненаказани и така нататък, но какво наказание може да се иска? Най-малкото може да се иска административно наказание за неспазване заповед на министъра, но друго наказание трудно може да се търси, най-малкото защото от юридическа гледна точка този план няма характера на нормативен акт. В него, пак казвам, не са ясно дефинирани лекари, стоматолози, помощен персонал и така нататък. Примерът, който дадохте с вас е много показателен, защото ако трябва да сме коректни, поне в едно от обясненията на една от политическите партии, ако не ме лъжа паметта на ГЕРБ, че общинският съветник, който се е вакцинирал, е и учител. А сега започва вакцинацията и на учителите. Да, не е лошо. Сега всеки ще почне да вади естествено аргументи, защо реално някой се вакцинирал и така нататък. Това е ясно, докато няма ясно описана административна юридическа рамка за това какво, как, кой трябва и как да се вакцинира и всичко е с пожелателен характер, ще получаваме именно това, което виждаме в момента. Но тук, както казвам, нали, това е едната страна казуса. От другата страна казуса е достатъчно добра информационна кампания, която не е достатъчно добра от страна на Министерството. Във всички останали държави, където се провеждат вакцинации, на сайта има инфографика по много прост и ясно описан начин какво са ваксините, защо ще се вакцинира, кой ще се вакцинира първи, ясно и структурирано. Тук продължава да липсва такава информация. Отново се прави всичко през пресконференции, което естествено, нали, която медия каквото разбере или каквото съответно снеме от тази пресконференция, това излезе в публичното пространство. Правят и това разбират приложение, хората. Разбрахме сега от това. Да, но това правене на приложение, вече се вакцинират хората. Приложението трябваше да се готови още преди месец. Тъй, че това е една от така градивните критики, които трябва да се насочат към Министерството. Другото, излизайки извън сферата, излизайки извън България, отново говорим, нали, за това, че се очакват, така да се каже, одобрения още някои ваксини, на 3 европейски се очакват. Първата до края на месеца, втората до средата на годината, втората и третата до средата на годината. Тук говорим за отговорност на Европейската комисия, която забави на двете от първите ваксини, забави така одобрението. И съответно Германия, очаквайки още лятото от такъв тип административен, как сега да има такъв административен проблем и бюрократично забавяне, си беше поръчало още около 30 милиона ваксини, за което по принцип Европейската комисия трябва да ги санкционира, но сега не ги е санкционирала, защото те са презапасяване. Да, за презапасяването става дума. Очевидно нещо, което предупредиха и СЗО, че има страни, които... Има страни, които се презапасят, но тук не е презапасяване. Всяка страна е дължна да осигури щастието и битуване, доброто битуване на своя индивид. И тук именно това, което прави Европейската комисия, беше неправилното, именно забавяне, и то най-вероятно с протекционистки цели, за да защити европейските производители на ваксини спрямо американските. Тъй, че и такъв казус има, това касае съответно и броят ваксини, който пристигна в България, който се очаква да пристигне в България до края на годината от първите 2 одобрени. Тъй, че казусът се разширява много, много по-навън и касае и много големи икономически интереси, в това число и на каква цена са договорени тези ваксини. Ако не беше в един така белгийски бюрократ случайно изпуснал информация за цените, нямаше да знаем на каква цена ги е договорил Европейския съюз. Същото важи за България. Тук трябва да сме наясно за това каква е цената, на която се купуват ваксините. Ние чухме около 300 милиона. Точно така. Очаква се и те първа да видим за какво, нали, съответно можем да бъдем подготвени в съседните и какво ще се договаря. Публичност трябва да има на договорките.
Адвокат Петрова, важно ни е и това да уточним и с вас. Сега, като сравнихме по този начин нашата страна, колко получава другите европейски страни, може ли наистина да има европейска регулация за това? Разбира се, че може. То така или иначе има някаква европейска регулация, но няма как да отпаднат факторите на договарянето и все пак да не се съобразим с чисто социално-икономическите възможности на различните държави. Още повече, че при нас винаги нещата се случват две крачки назад. Аз също ще си позволя да отправя критика. Плана, който е създаден, версията, която е публична, е от 4 декември. От 4 декември до момента имахме още две доставки на ваксини. Нямаме достатъчно мотивация към този план. Пак казвам, няма оценка на риска към този план, което ни прави, поставя гражданите, дори от така едно съсловие, примерно лекарите, в неравнопоставено положение едни спрямо от други. Ще изпаднем в хипотезата да сме малко който превари, той да завари. Така че, за да се избегнат всичките тези неща, от самото начало, още от 13 март, ние говорим за това, че трябва да се осигури равнопоставеност на гражданите, да има приоритетни групи, но тяхното създаване да е ясно мотивирано и държавата да направи максимални, да вложи максимални усилия за това да може да ни осигури запазване на общественото ни здраве. Ако в случая говорим за ваксина, то нека бъде ваксина. Казвате, който превари, той завари, но нали се казва и, че за всички ще има, за всички желаещи ще има. Въпрос на време е, и ако закъсняваме, едва ли ви е безразлично дали ще ви вакцинират в началото на годината или потенциално можете да станете жертва на това заболяване май месец, когато ще започне масовата вакцинация по данни на Министерството. Ако вървим с тези ходове, самото съхранение на вакцината, самото така интервенцията по нейното поставяне отнема известно време и ако имаме една масова вакцинация, не си представяте, че в рамките на 48 часа ще вакцинираме милиони. Това е един процес, който ще продължи във времето. Това, че веднъж е поставена ваксина, не прави хората безсмъртни. Тя безспорно има своите позитиви и ги пази, но всички медицински специалисти казват, че трябва да се пазим, мерките да се удължат, да се спази 21-дневния срок за втори пример. Категорично отричат опцията да имаме само един прием на ваксината. Така че ако изчислим всичките тези неща, аз не виждам Министерството от юридическа гледна точка да си е обособило процеса, да си е обезпечило правната рамка, така че да може да гарантира на всички граждани равенство и достъп до подобна имунопрофилактика. Смятате ли, че ваксините ще бъдат наистина безплатни през цялата тази година или това е другото притеснение? Сега са безплатни, но не се знае след половин година какво ще се случи. Сега идват избори. Чисто политически е по-правилно от страна на политиците да обещават, нали, безплатни неща, въпреки че безплатни значи ние ги плащаме през данъците си. И що се касае до края на годината? Най-вероятно да, все пак. Ще я кажа, за съжаление сме изтегли голям така дълг. Има пари, има в държавата, има ликвидност. Друг е казва се дали това е най-правилният начин за разпределение, дали трябва да станат безплатни, дали не трябва да се остави по най-справедливия, поне според мен, начин и според така дясната икономическа идея. За това всъщност е да бъдат останени в свободната търговия. Помните какво стана, когато бяха пуснати предните ваксини, те свършиха за броени дни, което представя съответно интереса на самия гражданин да закупи ваксина, за да защити себе си и семейството си. Тоест допускането им до аптеките, това гражданите могат да ги закупат свободно и съответно социалната политика на държавата да осигури на тези, които не могат, социално слаби пенсионери, няма достатъчно средства да ги закупат, би бил един добър комбиниран подход. Подобен се обсъжда и в САЩ, както и в няколко европейски държави. Когато набъбне броя, говорим не още сега, но във времето, когато набъбне броя на одобрените, съответно и на закупените от държавата ваксини. Най-малкото се говори за здравно осигурени, здравно неосигурени. Защо е здравно неосигурени? Горените също трябва да имат безплатни ваксини. О, моля ви се, мисля, че този въпрос изобщо не трябва да бъде поставен така на дискусия, но все пак да отговорим, защото това не е медицинска дейност, това е част от имунопрофилактиката и е дейност, която държавата извършва по опазване на нашето обществено здраве. По отношение на това, ще бъдат ли безплатни, докато сме в условия на извънредна епидемична обстановка, всички мерки, които се предприемат по закон е така, и се налагат от държавата по някакъв начин,
трябва да са безплатни и се осигуряват от бюджета на държавата, така както е разписано в закона. Ако след време ние постигнем имунизационно покритие и останат таргет групи, които не са вакцинирани и не са се ползвали от тази имунопрофилактика, разбира се, може да се мисли за начина, по който те ще бъдат обезпечени и чисто финансово ще бъдат разрешени проблемите. Но пак казвам, докато сме в тези условия, закона казва, че тези мерки трябва да са за сметка на държавата. Именно затова държавата ги ограничава до определен брой и поставя тези етапи. Друг е въпросът, редно ли е това и как това нарушава правата на гражданите. Като казвате епидемичната обстановка, извънредната такава, тя до кога може да бъде удължавана? Тази обстановка може да бъде удължавана, докато министъра на здравеопазването по предложението на държавния здравен инспектор вземат своите мотивирани решения, издават своите заповеди в тази посока и Министерски съвет ги одобрява. Няма крайен срок за това. Няма, ние можем да останем в тази позиция още дълго време, не че го пожелавам, но е потенциално възможно. Като говорим за вакцинирането, доброволното такова и издаването на сертификатите, евентуално издаването на такива, който иска и дали има такава възможност изобщо, трябва ли да се издават и кому е нужно? Това означава ли, както се казва, отваряне кутията на Пандора, един ден ще ти кажат дай си сертификата, за да пътуваш, за да влезеш в тази страна и прочее. След като част от бизнесите, части от авиокомпаниите в света вече заявиха такава готовност да изискват такива от съответно пътниците и съответно потребителите на услугите, най-вероятно ще се стигне до някъде и до там. Проблемът е с Европа, с подобен тип практика е това, че това ще възпрепятства свободата на движение на хората. Все пак, нали, тук трябва да се гледа както от морален, така и от юридически ъгъл. Според мен, ето това е причината за това да се издават тези сертификати, но не говорим за близко бъдеще. Другата възможност е, съответно, пък да се издава заради това, че все пак е извършен подобен тип вакцинация, също което се вписва след всяка вакцинация в здравната книжка на вакцинираното лице, като дете или когато се е вакцинирал. Но ние видяхме как се случи с PCR-тестовете. Гърция, например, въведе такива ограничения. Може ли така да стане сега и с вакцините? Разбира се, че може. Нека първо да обясним, че въвеждането на сертификати и събирането на медицински данни, изобщо създаването на база данни за медицинската история на едно лице е възможно, стига то да бъде пропорционално и законно направено. Ако ще се възлагат някакви рестрикции, като примерно да не се пътува в определени държави или да се пътува под условие, че човек е вакциниран, нека да имаме предвид, че правото ни на свободно придвижване не е толкова абсолютно и не стои над правото да опазим общественото здраве, така че подобни дискусии ми се струват абсолютно безпредметни, поне до момента, в който не ги видим нормативно разписани, така че да може, ако ги критикуваме, да критикуваме нещо, което вече е създадено, ако ги хвалим, да хвалим нещо, което сме прочели и толерираме. Трябва да се спазва от юридическа гледна точка принципа на пропорционалност и когато благото, което съответната норма или мярка пази, е по-више от това някой да отиде да работи, да се разходи или така нататък, когато става въпрос за живота и здравето на европейските граждани, безспорно подобни мерки могат да бъдат наложени. Пак казвам, ако съответните регулации са спазени. Павлина Здравкова ви пита, да приемем, че ни се налага пътуване и трябва да се вакцинираме. Държавата ще ни извие ли ръцете, казвайки, че не сме предвидени и за дадения момент за вакцинация и ако желаем, трябва да си я платим, както плащаме за PCR-тестовете? Това е гаден казус, така го кажем. Нали, наистина звучи много... В рамките на шегата това се казваше за Гърция, че лятото много хора ще се стимулират да бъдат вакцинирани, ако така се случва. Според мен, нали, дори да ви кажа да се купите вакцина, в момента няма откъде да я закупите. Тъй, че това е случая малко нерешим казус в момента, но е възможно вследствие на недостиг на вакцини, подобен тип съответно и да се стигне подобен тип действия, макар че това е крайно невероятно, мисъл, доста невероятно, макар че сме свидетели последните месеци на подобен тип от други държави и в други държави проблеми. Но, както се казва, до средата на годината най-вероятно ще има още няколко одобрени и допускането им, това казвам, нали, свободата за това да отидеш да си я закупиш е много по-добра от това да очакваш администратор да те одобри със седмица 2, 3, 4, съответно, за да можеш да си я поставиш. Както и до другото, което е цената в момента поради високата конкуренция, рязко спада. Нали, говорим на... В този аспект трябва да има възможности човек съответно сам да си осигури. Адвокат Петрова, трябва да заминем, трябва ни вакцина, но още не ми е дошло времето да се вакцинирам. Първо, нека да правим разлика между трябва и искам.
Защото между искам да замина и трябва да замина има съществена разлика. Отделно от това, аз вярвам, че държавата ще създаде някакви условия. Но ако е трябва, е едно. Ако просто ходим и се на море в Гърция, но държавата трябва да ми плати ваксината и да го организира, е съвсем различно. Аркадий правилно каза, че това е един казус, който е малко вероятно да се случи. Най-малкото, защото ако спазваме плана, въпреки неговите така юридически недостатъчности, за да се ваксинира госпожата, ако не попада в първите 4 фази, ще има доста време да изчака и може би ще пропусне лятото, морето в Гърция. Например. Дадохме го като пример, защото наистина хората сега, правейки си някакви планове, доколкото може да се направи човек планове, сигурно се пита това. Да се върнем отново с нещо, което започнахме, да бъде и финал на нашия разговор, казва се в Сандански. Стана дума за това, че едно от обясненията е, че тези ваксини трябва да бъдат изхвърлени, ако не са използвани в дадения момент. Тук още и академик Петрунов ни обясни, че тя 6 часа може да се задържи разтворена тази ваксина. Тогава болницата, ръководството на болницата, които очевидно не са предвидили колко ще бъдат ваксинирани, те могат ли и трябва ли да търсим отговорности от тях? По-точно бихме казали, че трябва да се изисква застраховка. Тук говорим за застраховка, защото застраховката включва в това някой да се откаже от ваксина или някой да няма да възможно да му бъде поставена тогава поради различни медицински или логистични фактори. Тъй, че застраховката тук решава този проблем, като застраховката заплаща и за това, че тази ваксина съответно не е поставена, макар че в случая с тази оскъдица на ваксина, каквато има в момента. И от друга пък страна, нежеланието пък на много от хората се ваксинират, нали, казусът става по-задълбочен. Но това, което считам и за край от моите изказвания ще бъде, важните публични личности, които трябваше да се ваксинират въпреки плана, бяха президент и премиера, до момента не са го направили, което говори съответно и най-вероятно за страх от тях двамата, макар и силни мъже. Чакат плана, казват, чакат плана. Нека да поясним нещо, че ако погледнем и чисто житейски, според така другите норми, дипломатически автомобил винаги се движи преди линейката, така че до някъде осъзнаваме, че някой може да има предимство пред медиците. Категорично не смятам, че трябва да се търси отговорност от ръководството на болницата, като едни чисто физически изпълнители на този акт по реализация на имунопрофилактиката. Отговорността е на съответните регионални здравни инспекции и респективно на Министерство на здравеопазването, което много удачно, за да избяга така отчасти от отговорността, каза, че ще извърши проверка. То е повече от обичайно в такава ситуация, но оттад нататък вътрешния контрол трябва да не липсва и в същото време пак аз задавам два въпроса. Как така, ако имаме план и списъци, остават ваксини и дори да са останали, за да не ги изхвърлим, кой взе решението, че точно тези хора трябва да бъдат ваксинирани, а не други желаещи, за да можем да осигурим равнопоставеност между лицата? Благодаря ви много за този коментар. Важен ни беше той, а ние, разбира се, ще попитаме това и директора на болницата в Сандански, който ще включим малко по-късно в предаването, за да разберем наистина какво точно се е случило и защо се стигна изобщо до този казус, който разпали такава дискусия. Така че до нови срещи с вас. Благодаря ви още веднъж за участието и за всичко, което разяснихте, защото казусите очевидно не са малко. Айте, първо ще предстои да има и още. Сега ще погледнем обаче към Варна. Там продължава втори етап от вакцинацията. Изобщо в цяла Североизточна България все повече се увеличава броя на желаещите да се имунизират и сред тях, разбира се, повечето са здравни работници. Повече сега ще разберем от Петя Иванова. Здравей, Петя! Добро утро. Намирам се в регионалната здравна инспекция в Варна. Ваксините вече са тук. Тук са и списъците на хората, които днес трябва да се ваксинират. Всички те са медици и здравни работници, които не успяха да се ваксинират по време на първият транш. Наистина много се увеличил броят на желаещите медици от сферата на здравеопазването, които искат да се имунизират. Затова най-вероятно някои от тях няма да могат да го направят и този път и ще трябва да изчакат следващата пратка. Тук вече пред кабинета започва да се събират хора. Ето до нас е първият пациент, който днес ще се имунизира. Добро утро. Първо ни се представете. Добро утро на вас и на драгите зрители. Доктор Иван Анастасов съм от ДКЦ1 Света Климентина Варна и съм уролог по професия. Ще се чувствате ли вече малко по-спокоен след като извършите вакцинацията? Да, ще се чувствам определено много по-спокоен. Притеснявате ли се от някакви странични ефекти? Не се притеснявам от никакви странични ефекти. Много ви благодаря. Сега ще разговаряме и с доктор Анка Баева, която е тук от РЗИ Варна. Добро утро и на вас. И така,
Колко души са се вакцинирали от четвъртък, когато реално започна имунизацията от вторият транш, и колко предстои да го направят през следващите дни? До сега от втория транш са се вакцинирали 375 души и от първия 425, общо 800 души са се вакцинирали. Това е предимно медицински персонал, лекари, медицински сестри и технически сътрудници. А колко предстои да го направят през следващите дни? Още доста хора имат желание. Около 300 човека са в Света Марина Умбал, около 55 са в Света Ана, 100 души в Света Марина, в военно-медицинска болница, да, която е към Варна. И предстоят ДКЦ-тата, стоматолози и фармацевти до сряда, до 13-ти. Трябва да приключим с втория транш на вакциниране. Кога се очаква следващата пратка ваксини? Следващата пратка в сряда, тя пристига в София. Значи в следващите 1-2 дни трябва да дойде и до Варна, а това ще бъде ваксината Модера. Ако се случи така, че сега останат ваксини, които няма как да бъдат използвани, тъй като примерно хората са се отказали, какво ще се случи с тях? Ще ги изхвърлите? Не, в никакъв случай. Ваксините се вадят според броя на желаящите за деня. Всички останали са в фризер на минус 70 градуса. Така че вадим по-малко, колкото можем да направим. Но желаящите са достатъчно много и те дори не достигат и тези бройки. Надяваме се, че през следващите ваксини вече ще има достатъчно и за педагогически и непедагогически персонал, за хората, които работят в социални предприятия. И все пак колко учители са заявили желание да го направят? До момента имаме заявка от 52 училища с 541 души. Персонал, учители и останалия персонал, нали, санитарки и така нататък. От детските заведения имаме 30 детски заведения с 144 човека, които искат да се вакцинират на този етап. В сряда се очаква да пристигне и другата ваксина Модерна. Ще има ли и за Варна? Да, задължително ще има и за Варна. Тя е разпределена за цялата страна, за всички резиита. Ще имат ли право на избор хората, коя ваксина да използват? Разбира се. Всеки може да използва която ваксина желае. Скоро ще започне и ревакцинацията на хората, които вече се вакцинираха преди дни. Създадена ли е организацията за това? Да, създадена е организацията. От първия транш, втората вакцинация, ние ще си получим ваксината на 18-ти и почваме след 19-ти, започваме втората игла. Тъй като мина вече достатъчно време, имате ли някакви данни за странични ефекти, освен стандартните, като подуване, като лека температура при пациенти тук във Варна? Няма някакви оплаквания. Единствено при мен се случи едно изтрупване на ръката на една жена, което премина за 10 минути. Това, което разбрахме, е, че следващите ваксини ще пристигнат след 11 януари. Надяваме се да има достатъчно и за учителите. Благодаря ти, Петя. Надявам се, че всичко ще бъде наред и с продължаващата вакцинация, разбира се, и с следващите етапи от нея. Слагаме точка за сега на тази тема. След малко ще продължим, но първо ще направим и един преглед на това, което се случва в Съединените американски щати. Продължаваме да следим развитието на предаването на властта там, знаете, и след безпрецедентното нахлуване в Капитолия. Тук вече е професор Никола Тънков, професор от Калифорнийския университет в Санта Барбара. Добро утро! Добро утро! Отговорили се на въпроса вече дни след като се случило това нахлуване? Защо всъщност се стигна до тук? Нещо предвещаваше ли го? Еми, вие задавате един въпрос, който в Америка ще бъде задаван и отговарен по най-различен начин, може би в бъдещите 10 години. Защо се случи? Има много отговори на този въпрос. Обикновено те са двузначни. Тези, които са на страната на Тръмп, а те не са малко, 77 милиона американци гласуваха за него, те имат отношението към случилото се като нещо,
което не е повече от легитимен протест. Докато опонентите на Тръмп, не толкова привържениците на Байден, понеже Байден няма чак толкова много привърженици, но той има това предимство, че той е опонент на Тръмп. Така че противниците на Тръмп, те мислят, че това е едно нападение, атака върху не само институциите, върху самата конституционна система в Съединените щати. И разбира се, обвиняват сегашния президент за насъскване, инстигиране, провокация и така нататък. Така че тия разисквания ще продължат много дълго време. Това, което казвате обаче, показа ли Доналд Тръмп как един политик, и то на най-висше държавно ниво като него, може доста лесно да взриви обществения и мирния ред в собствената си държава? Ами той взривяваше статуквото и реда в Съединените щати от момента, от който се появи като кандидат за президент. Така че това, което той направи тези призиви негови за масова проява на неподчинение, да го кажем, или масова проява на протест, не би трябвало да учудва хората, които са следвали неговите постъпки по време на цялото президентство. Той не е конвенциален човек. Той не е човек, който се движи по установен ред, даже по установен ред за американски президенти. И затова не е много приятен на доста хора в Америка. А пък точно по тази причина се харесва и на други. Така че неговите постъпки, които сега будат очудване, е нищо друго, освен едно лицемерно подмятане срещу него, което не е много от полза за американските институции и за запазването на реда, понеже той беше показал на света и на Съединените щати, че той е такъв човек и така управлява. И така се държи. Има ли достатъчно време, изобщо ще се стигне ли до неговото отстраняване, онова, за което се говори, заради ситуацията, която се случи? Ами, остават 9 дена само, днес сме 11-ти. Мисля, че няма техническо време. Има два начина да бъде отстранен. Един е чрез позоваване на 25-то изменение на Американската конституция. За него чисто и просто няма време. А се изисква и съгласието на самия президент. Това не е фриволна поправка. Не е нещо, към което да се прибегне по един лек и неотговорен начин. Не може да се събере неговия кабинет, председателстван от вице-президента Пенси, да реши да го отстрани. Не, проблема е доста сложен. Иска се неговото съгласие на президента. Ако той не е съгласен, тогава проблема отива в задалена улица. Трябва да се викат медицински лица, доктори и така нататък. Проблема се затяга. А той има на своя страна, той е ангажирал един от най-големите юристи в Америка. Господин Дършевиц, който е професор в Йелския университет, който се смята голям човек. Сега, другия начин е да бъде отстранен по решение на Конгреса и на Сената, което се казва импичмент, но импичмент не значи отстраняване, а значи само порицаване. След това порицаване отива в Сената за разглеждане, както е известно вече на нашата публика. И въобще не е сигурно дали ще стигне до Сената, както е сигурно, че ще мине през Конгреса. Така че всичко ще се случи по план, просто на 20-ти ще има нов президент. На 20-ти ще има нов президент, освен ако не стане нещо форс-мажорно. Има достатъчно време това да се случи, така ли мислите? Има време да се случат неща, които са от по-неприятен характер. И аз се моля на Бога, понеже вярвам и почитам американската конституция и свещеността на американските институции, не само конституцията. Аз се надявам, че това няма да се получи. Но ще има друг протест на 20-ти. Така че тези, които се правиха неизненадани от мащаба на този протест и от проявите на протеста, които не бяха напълно мирни, нямат право сега поне да
се извиняват с това, че не знаят. Да, аз ги предупреждавам, ако ме чуват, че на 20-те ще има пак нещо. Казаха, че при страхотни мерки за сигурност ще стане встъпването на Джо Байден в длъжност. Така и трябва да бъде. Да. Което е напълно логично, да, разбира се. Предвид и последното развитие на нещата, смятате ли, че Доналд Тръмп има някакво политическо бъдеще? Моето лично мнение е, че няма. И то не за това, че има обективни причини, има субективни. Той е най-експанзивна, егоистично настроена натура. И той е егоистично настроена в положителен смисъл. Добре, в негови случай е добре да бъдеш егоист. И това няма да му позволи да бъде бездеен през тия 4 години. Той трябва да върши нещо. А какво ще върши според вас? Ами, ще се върне към бизнеса си? Ако не се върне... Да, той има доста бизнеси, които се нуждаят от ръководство, но за него се откриват и нови хоризонти. Като бивш президент, той има неща, които не са достъпни до обикновения американец. А пък с неговото изгонване от социалната мрежа, от почти всички, за него се отваря път да си направи платформа като Twitter. Той се закани, че ще направи това. И ще направи добре, и ще направи много пари от това. Защото той има 88 милиона и 400 хиляди последователи в Twitter. Това са хора, които четат неговите някой път по 20-25 изказвания в Twitter ежедневно. Това са клиенти. От негова гледна точка, след като вече не е президент, те не са само последователи, възможни гласоподаватели, но това са негови клиенти, които чието имена и данни той може да продаде на фирми и да стане много богат. Да кажем няколко думи за Джо Байден като президент на Съединените американски щати. Какъв ще бъде той според вас? Ами първо нека да се помолим за неговото здраве. Ако той изкара президентството си, ако има необходимите... ако здравето му позволява, той няма да бъде лош президент. Противниците на Тръмп не могат да го търпят, но не защото е Байден, а защото е противник на Тръмп, опонент на Тръмп. Аз смятам, че познавам, не лично, разбира се, бившия вице-президент, и имам голямо доверие в него, понеже той е известен като компромисна и конформистка фигура, която ще направи всичко възможно да закърпи, той няма да може да обедини Америка, това е невъзможно, но поне да тушира това напрежение, което е създадено, за разлика от неговите помощници в Конгреса и в Сената, които са доста отмъстително настроени и които, както виждате, той не прави изказвания по въпросите. Благодаря ви, професор Отънко, за този ваш анализ. Знаем, че и Джо Байден в неговото политическо минало добре познава и ситуацията в Източна Европа, Балкански полуостров, така че каква политика ще води той тепърва и ще се наложи да коментираме, ако тя, разбира се, има някакъв рефлект и към нас. А сега, уважаеми зрители, към нещо, което ви обещах като продължение от казуса Сандански с вакцинирането на общински съветници, нерегламентирано вакциниране извън на националния вакцинационен план. На пряката ни телефонна линия е доктор Илия Тонев, управител на болницата в Сандански. Доктор Тонев, добро утро. Добро утро. Смятате ли, че създадохте достатъчно добра организация за вакциниране в Сандански? Защо се стигна изобщо до този казус от ваша гледна точка? Смятам, че създадохме възможната организация за провеждане на кампанията по вакциниране. Нашата болница отговаря за две големи района, Сандански и Петрич. Имаме сериозни затруднения по организиране на кампаниите по вакцинация с коронавирус. Особено с капризната на съхранение, обработка и приложение вакцина на Pfizer, която има много строги изисквания във времето за начин на съхранение, начин на разреждане, приложение.
Първата кампания, която проведохме в края на 2020 година, ни създаде известни затруднения. Опитахме се да разрешим част от тях. И според мен се получи, защото по време на втората кампания бяха вакцинирани два пъти повече хора, отколкото по време на втората. Общественият проблем, който се създаде около имената на вакцинираните общински съветници, според мен е малко се преекспонира в пространството, защото те се явиха в края на кампанията по вакцинация и на тях бяха приложени дози, които би следвало да изхвърлим, ако нямаше подходящи хора, на които да бъде приложено. Аз ви попитах за организацията именно заради това, че тези дози не можело и трябва да бъдат изхвърлени, ако няма на кого да бъдат поставени. Защо се оказаха непотребни тези дози? Защо изведнъж се оказаха излишни тези ваксини? Нямаше ли предварителен план, на кой трябва да се сложат и на кой не? Това имам предвид. Имахме предварителен план. Само, че знаете ли какво се случва? От записани 120 души потенциални кандидати за вакцинирани, 30 или 40 в последния момент се отказват от приложение на вакцина. А както много добре знае обществеността, вакцинирането е доброволен акт. Аз по никакъв начин не мога да принуда хората, които казват не, не искам вакцина, да им приложа съответната доза. И това породи много организационни проблеми. С съхранението на ваксините организационни проблеми имате предвид? Да, защото една ваксина се съхранява по определен начин. Следва подготовка за приложението и следва разреждане, темпериране на стайна температура и тя е годна за приложение в рамките на един кратък период от време, след което става неизползваема. А не може ли да се разреди и да се приготви тогава, когато е сигурно за колко точно хора ще става дума, за колко ще се вакцинират? Когато сте сигурни? Ами вижте какво, във вакцинационния план на района над 1000 души са потенциални кандидати за ваксина, защото работят на първа линия. Това са 450 души персонал на Югозападна болница. Това са стоматолози, фармацевти, общо практикуващи лекари и техните помощници, заети в детски заведения, детски ясли, детски градини, медицински персонал, така че наистина потенциала за вакциниране е огромен. Добре, доктор Тонев, тогава така ще ви попитам, кой реши да предложи останалите дози точно на общински съветници? Защо не ги предложихте на хронично болни, на някои от болницата? Пациенти сигурно биха се съгласили. Както ви обясних преди малко, общинските съветници се явиха в последния момент, за да не изхвърлим буквално последните останали дози. Все пак вакцинацията се провеждаше в един почивен ден и от всички поканени не се явиха 30 души за вакциниране. И това, което успяхме да направим, е да потърсим съдействие от община Сандански, защото тя е с възможности да създаде комуникация с общопрактикуващи лекари, с стоматолози, с медицински персонал по детските заведения, защото болницата е само част от здравната система на района. Доктор Тонев, знаем, че Министерството на здравеопазването прави проверка. Днес министърът каза, че ще иска и обяснения и така нататък. Вие самия притеснявате ли се от някакви последици след този скандал? Аз лично не съм притеснен. Дори имам така
чувството, че скандала е полезен за обществото и за развитието на кампанията по вакциниране на населението, защото би предизвикал дискусия, която да въведе по-ясни правила и да създаде някакви порядки как да се действа в ситуации, с които ще възникват проблеми, а такива неминуемо ще възникват във времето, особено когато започне масовата вакцина. Разбирам, да. Благодаря ви, доктор Илия Тонев, управител на болницата в Сандански, както и той си ми я каза, за това и ние направихме разговора преди малко. Чисто правна гледна точка за това попитахме и мнението му като управител на болницата, за да се изяснят тези пречки, които до момента има. Надяваме се, ако има и правни казуси, да бъдат изчистени в следващите дни. С любопитните теми ще завършим сега предаването. Занаятчийското училище отваря врати в Пловдив. Това става възможно чрез реализация на съвместен проект на регионалната занаятчийска камара в града и община Пловдив. За целта държавата отпуска 100 000 лева. Двадесет майстори в техните ателиета, разположени на улица Стръмна в Стария град и Бакаловата къща, ще предават уменията си на деца от различни пловдивски училища. Ще се изучава такане на хоризонтален и вертикален стан, изработване на художествена керамика, писани яйца, плъсти, кукли, дърворезба. Идеята на Министерството на културата е да подпомогне всички майстори, които работят в такива етнографски комплекси, тъй като няма туристи. И срещу тази финансова помощ, която Министерството на културата ще даде за майсторите, те пък да придадат и да запалят в децата интереса, нали, към занаятите. Децата ще се обучават в групи, а всяко от тях ще може да избере какъв занаят да учи. По 4 или 5 деца, в зависимост от размера на ателието и заради противоепидемичните мерки, всяка събота по 4 часа астрономически ще се обучават на занаята под специални програми. Това ще продължи до юни месец. Юли и август ще могат граждани и туристи на Пловдив и възрастни, нали, хора да се обучават в това занаятчийско училище. В Бакаловата къща в Стария град децата могат да избират между такани, кожарство и изработване на предмети от царевична шума. Надяваме се да провокираме интерес, така както нашето любопитство ни е предизвикало и сме стигнали до там да станем майстори. Така на това любопитство, което ние имаме, по някакъв начин да го придадем на децата. Оказва се, че към работата с там проявяват интерес както момичета, така и момчета. И за момченцата им е интересно и самата техника на работа, механиката, как се случват нещата. Докато момиченцата са, нали, те се вълнуват от света, повече от, нали, колорита. Обяснявам им структурата на стена, най-първите движения за най-лесната сплитка с две нищилки. Десен крак, дясна ръка с овалката, ляв крак и те казват, а, получава се. И те сами проявяват желание вече да сменят цвят, да си правят композиция. Показваме им вече и леко по-осложнени технологии. Майсторът на кожени изделия Христо Войводов за първи път ще обучава деца. Надявам се на тях да им хареса и да подбуда в тях една бъдеща изява в този занаят. Нашия път така е устроен, че първо ние се учим и после трябва ние да учим. Въпрос е детето да изгради собствен стил, който да разпознаваем, защото най-лесно е да гледаме в интернет, да копираме и така. Общо взето нещата се размиват, докато създаването на собствен стил е доста трудно. Жулиета Георгиева изработва изделия от царевична шума. Малко трудно става сприятеляването с материала, защото царевичната шума се работи мокра и се изискват умения. Тедичицата в момента общо взето не работят толкова много с ръцете си, но въпреки всичко по-лесни, по-леки неща и в същото време красиви могат да се изработят, стига да имат търпението. Жулиета често работи с деца и се възхищава на тяхното въображение. С дечица от музикалното училище правихме едни, ето такива, духчета. Децата си направиха духчето
но всяко едно духче тяхно беше любим им композитор. И те го показаха чрез прическата, чрез изражението на личицето. Майсторите се надяват да запалят искрата към занаятите, а защо не и да намерят свои наследници. Занаятчийското училище ще отвори врати през месец март. Днес кода е червен, поне що се отнася до облеклото, защото аз прехвърлям сега към 100% будни и виждам, че колегите също са в друг обаче нюанс на червеното. Добро утро, казвам на Мария Стефан. Явно дизайнерите в тази телевизия наистина са решили да облекат всички нас в тези нюанси. Кое не е червено, Христо? Това, че нюанси, и това. Нюанси, Стефан, нюанси. Всичко сме в едно и също. Днес при нас обаче нюансите пак ще бъдат свързани и с COVID, защото ще говорим за това какви изследвания трябва да си прави човек, който е изкарал COVID-19. И колко сигурни са всъщност тестовете за антитела, това ще разберем от специалиста ни тук в студиото, съвсем в началото на предаването. И ще продължим по една тема, която смятам, че вече започва да вълнува много-много хора. Могат ли роботите да разбират от морал и етика? Става въпрос и за автономните автомобили, които ни очакват в най-близко бъдеще, и за какво ли още не, което всъщност ни обгражда. Разбира се, че ще отидем и там, където хората само си представят, че могат да отидат надалеч. Ще говорим за космосът, какъв ще бъде той през 2021 година, какви космически мисии и събития предстоят. Също така ще покажем най-добрият хлебар не къде да е, а на планетата. Да, който получи една голяма награда от ЮНЕСКО. А ще си говорим и с режисьорът на Лили Рибката, който създаде една магична книга. И отиваме в Момчиловци. Там ще разберем тайната на родопското кисело мляко. Всъщност се оказва, че Момчиловци е най-населеното от китайци място в България. И да, и там учат какво? Китайски. И за финал, Боже, за пръв път казваме какво ще имаме до края. Дяволска добра музика с име Me and My Devil. Админосите неща сте приготвили в днешното предаване, така че, уважаеми зрители, останете за 100% будни. Преди това обаче в 9 Румен Йовчев ще ви каже всичко важно по света и у нас. До утре, точно в 6.